Глава 11. В унази нощ внезапна и силна буря се изви от северозапад и обхвана незащитените скали на острова на ветровете. Огромни вълни се разбиваха и плискаха в скалите, а между древните бойници на цитаделата свистяха вихри и ветрове. Крепостта сякаш се тресеше от кипящата буря, която се блъскаше в стените отново и отново. Гарион спеше неспокойно. Не го смущаваше нито свистенето на вятъра и потропването на сограшицата по плътно затворените прозорци, нито теченията, които внезапно преминаваха през коридорите и затръшваха незаключените врати. Плашеха го моментите на потискаща тишина, която беше по-зловеща и от шума. Странни сънища го спохождаха тази нощ. Някакво велико, значимо и необяснимо събитие щеше да се случи. Предстояха му безброй необичайни неща, за които трябваше да се подготви предварително. Не знаеше защо трябва да ги направи и никой нямаше да му каже дали ги прави правилно или не. Трябваше да бърза, без дори да има време да се увери, че е довършил започнатото. Сякаш бурята също се намесваше, като свистящ враг, който се опитва с шума, вятъра и разбиващите се вълни да наруши абсолютната концентрация, която му беше необходима, за да изпълни всяка една задача. Готов ли си? Беше Леля Пол. Сложи му едно котле с голяма дръжка като шлем и му подаде капака за щит заедно с един дървен меч. Какво трябва да правя? Попита Гарион смутен. Ти знаеш, отвърна му тя. Побързай. Става късно. Не, Лелю Пол. Наистина не знам. Разбира се, че знаеш. А сега престани да губиш време. Той се огледа. Чувстваше се много объркан. Изпитваше неясни предчувствия. Недалече от него стоеше Рандорик с онова глупаво изражение, което обикновено беше изписано на лицето му. Той също имаше на главата си котле, капак за щит и дървен меч. Очевидно двамата с Рандорик трябваше да извършат заедно някакъв неясен ритуал. Гарион се усмихна на приятеля си и той му се ухили в отговор. Така е добре, добави Леля по-окоръжаващо. Сега го уби, Гарион. Побързай. Трябва да свършиш преди обяд. Той се завъртя, за да я погледне. Да убие Рандорик. Но когато се обърна, там вече не стоеше Рандорик. Вместо него, лицето, което го погледна изпод шлема, беше обезобразено и грозно. Не, не, намеси се и Барак. Той пък откъде се взе? Не го дръж така. Хвани здраво с двете ръце и го насочи към гърдите му. Дръж го ниско, за да не може да го отблъсне с бивните си. Пробвай отново. Опитай се да го уцелиш този път. Побързай, Гарион. Нямаме цял ден на разположение. Огромният мъж побутна мъртвия шопар с крака си, той се изправи и започна да рие снега. Барак хвърли на Гарион бърз поглед. Готов ли си? Попита той настоятелно. В следващия момент Гарион стоеше сред огромна безцветна равнина и навсякъде около него имаше статуи. Не, не бяха статуи, а фигури. Крал Анхек беше там, и кралица Ислена, графът на Ярвик. Начак, муркският посланик във Волмимбре също стоеше там. Коя фигура искаш да преместиш? Беше сухият глас на ума му. Не знам правилата, възрази Гарион. Няма значение. Трябва да местиш. Твой ред е. Когато Гарион се обърна, една от фигурите тичаше към него. Носеше тога с качулка, очите й бяха изпъкнали от гняв. Без да мисли, Гарион вдигна ръце, за да се предпази от атаката. Това ли беше ходът, който искаше да направиш? Попита го гласът. Не знам. Вече е късно да променяш нещо. Вече го докосна. От сега нататък трябва сам да правиш своите ходове. Това едно от правилата ли е? Да. Готов ли си? Наоколо миришеше на пръст и стари дъбови дървета. Трябва да се научиш да контролираш езика си, Полгара, каза Ашарак, мургът с мила усмивка, и удари силно Леля Пол през лицето. Твой ред е пак, рече сухият глас. Можеш да направиш само един ход. Трябва ли да го направя? Няма ли друг начин? Няма. По-добре ще е да побързаш. С дълбока въздишка на съжаление Гарион се протегна и подпали Ашарак с дланите на ръцете си. Внезапно силно течение блъсна и отвори вратата на стаята, която деляха Гарион и Леодорин. И двамата седнаха в леглата си. Ще я заключа отново, Леодорин отхвърли завивките и тръгна сънено по студения каменен пот. До кога ще вее така? Попита Гарион с раздразнение. Как може да спи човек при целия този шум? Леодорин затвори вратата и Гарион го чу как притичва в тъмнината. Чу се щракване и пробляс на искра.
Пламъкът изгасна и Леодорин опита отново. Този път успя да стигне до пръхънта. Младият асторианец раздуха пламъка и той се засили. Имаш ли представа колко е часът? Попита Гарион, след като приятелят му запали свещта. Предполагам, че има още няколко часа до зазоряване, отвърна Леодорин. Гарион изстена. Имам чувството, че тази нощ продължава цяла вечност. Можем да побъбрим малко, предложи Леодорин. Надявам се бурята да утихне до сутринта. По-добре да си говорим, отколкото да лежим в тъмното и да се стряскаме при всеки шум, съгласи се Гарион и седна в леглото, като наметна одеялото на раменете си. Доста неща са ти се случили, откакто се видяхме за последен път, нали, Гарион? Попита Леодорин, като се качи отново в леглото си. Много неща, каза му Гарион. И не всичките бяха хубави. Променил си се доста, отбеляза Леодорин. Бях променен. Има разлика. Това не беше моя идея. Ти също си променил, знаеш ли? Аз. Леодорин се засмя. Опасявам се, че не съм, приятелю. Кашата, която забърках през изминалите няколко седмици, показва, че не съм се променил изобщо. Ще трябва малко време, докато се оправят нещата, съгласи се Гарион. Най-смешното е, че във всичко случило се има своеобразна логика. Всички твои действия не са безумни сами по себе си. Просто събрани заедно, започват да изглеждат като катастрофа. Леодорин въздъхна. Аз и бедната Мариана сме обречени на постоянно заточение. Надявам се, че можем да поправим това, увери го Гарион. Чичо ти ще ти прости, Торазин също. Той те харесва твърде много, за да може да ти се сърди дълго. Барон Олторейн сигурно е много ядосен, но той е арендец, мим брат. Той ще прости всичко, което е извършено от любов. Но все пак може да се наложи да изчакаме, докато оздравее кръкът му. Това е наистина глупаво, Леодорин. Не е трябвало да му чупиш кръка. Следващия път ще се опитам да го избегна, обеща Леодорин. Следващия път. Двамата се засмяха и продължиха да си говорят, докато свещта премигваше от силните въздушни течения, предизвикани от бушуващата буря. След около час вихърът сякаш утихна и двамата усетиха как очите им натежават отново. Да се опитаме да поспим още, предложи Гарион. Ще духна свещта, съгласи се Леодорин. Стана от леглото и се отправи към масата. Готов ли си? Попита той Гарион. Гарион заспа отново. Почти мигновено чу съскащ шепот в ухото си и почувства сухо и студено докосване. Готов ли си? Изсъска гласът и той се обърна с неразбиращи очи към кралица Салмисра, чието лице се превръщаше ту в змия, ту в нещо средно между човешко лице и змия. После се изправи в сумрачния свод на пещерата на боговете, без дори да си помисли да докосва чистите кестеняви гърди на мъртвороденото жребче и протегна ръка в абсолютната тишина на самата смърт. Готов ли си? Попита Белгарат съвсем спокойно. Да, струва ми се. Добре. Концентрирай волята си и бутай. Ужасно е тежко, дядо. Не трябва да го вдигаш, Гарион. Просто бутай. Ще се преобърне, ако го направиш както трябва. Побързай. Трябва да свършим още много неща. Гарион започна да събира волята си. После той седеше на един хълм с братовчетка си Адара, в ръката си държеше едно мъртво клонче и няколко стръка изсъхнала трева. Готов ли си? Попита го гласът в ума му. Има ли значение? Отвърна Гарион също с въпрос. Искам да кажа, това променя ли нещо? Зависи колко добре ще се справиш. Това не е добър отговор. И въпросът не беше добър. Ако си готов, превърни клончето в цвете. Гарион го направи и се вгледа критично в резултата. Не е много красиво цвете, нали? Извини се той. Трябва да стане, каза му гласът. Нека да опитам отново. Какво ще правиш с това? Просто ще. Гарион вдигна ръка, за да изличи несъвършения цвят, който беше сътворил. Знаеш, че е забранено, припомни му гласът. Аз го направих, нали? Това няма нищо общо. Не можеш да го развалиш. Всичко ще бъде наред. Ела сега. Трябва да бързаме. Не съм готов още. Това е много лошо. Не можем да чакаме повече. Гарион се събуди. Почувства странна празнота в главата си, сякаш сънят по-скоро му беше навредил, отколкото помогнал. Леодорин все още спеше.
Гарион потърси дрехите си в тъмното, облече се и тихо напусна стаята. Странният сън тревожеше ума му, докато бродеше из сумрачните коридори на цитаделата. Все още усещаше някакво напрежение. Имаше странното чувство, че всички чакаха с нетърпение да направи нещо. Откри един двор, който вятърът беше измел. Снегът се беше натрупал по ъглите, а камъните бяха почернели и лъщяха от леда. Зората тъкмо се пропукваше и бойниците, които обграждаха двора, се открояваха ясно на фона на небето, покрито с облаци. Под двора се намираше конюшнята, топла и ухаеща на ароматно сено и на коне. Дорник вече беше там. Както често се случваше, ковачът се беше почувствал неудобно в присъствието на благородници и бе потърсил компанията на животните. «И ти ли не можа да спиш?» попита той, когато Гарион влезе в конюшнята. Гарион свира мене. По някакъв начин сънят само направи нещата по-лоши. Чувствам се така, сякаш цялата ми глава е пълна с слама. «Честит празник, Гарион!» каза Дорник. «Съвсем забравих. Въпреки суматохата, празникът сякаш се промъкваше в него и го завладяваше. Честит празник, Дорник!» Жребчето, което спеше в задния обор, изцвили тихо, когато усети миризмата на Гарион и двамата с Дорник отидоха при него. «Честит празник, конче!» Поздрави го Гарион. Кончето завря му цунка в него. «Мислиш ли, че бурята премина?» Гарион се обърна към Дорник, докато галеше ушите на животното. «Или ни чакат още ветрове?» Миризмата на въздуха подсказва, че вече е свършила, отговори Дорник. Макар че на този остров времето може да има различна миризма. Гарион кимна в съгласие, потупа кончето по врата и се отправи към вратата. Може би е най-добре да потърся Леля Пол. Снощи спомена, че иска да провери дрехите ми. Ако и се наложи да ме търси, ще ме накара да съжалявам след това. Възрастта те прави мъдър, Гарион, ухили му се Дорник. Ако някой има нужда от мен, аз ще съм тук. Гарион докосна Дорник бързо по рамото и излезе от конюшните да търси Леля Пол. Открия в женска компания в една стая, която сякаш бе приготвена лично за нея още преди векове. Адара беше там, а също и Тайба, кралица Лайла и Ариана, момичето ми брат, а в центъра на стаята беше застанала Сенедра. Рано си станал, отбеляза Леля Пол, докато иглата й нанасяше малки корекции по кремавата рокля на Сенедра. Не можах да спя добре, каза и той, загледано задачено принцесата. Тя изглеждаше някак различна. Какво си направила с косата си? Попита я той. Огнената коса на Сенедра беше внимателно подредена и прихваната на челото и слепоочията с златна диадема в формата на венец от дъбови листа. Отзад косата й беше сплетена по странен начин и падаше свободно върху едното и крехко рамо. Харесва ли ти? Попита го тя. Това не е обичайният начин, по който носиш косата си, отбеляза той. Това всички го забелязваме, Гарион, отвърна му тя надменно. После се обърна към огледалото и се загледа критично в отражението си. Все още не съм сигурна за заплитането, леди Полугара, суетеше се тя. Жените на Толнедра не сплитат косите си. Така приличам на Алонка. Не съвсем, Сенедра, измърмори Адара. Знаеш какво имам предвид, Адара. Всички тези миловидни блондинки с плитките и млечно-белия им тен. Не е ли малко рано да се приготвяме? Попита Гарион. Дядо спомена, че няма да оставяме кълбото в тронната зала преди обяд. Няма чак толкова много време, Гарион. Леля Пол откъсна конеца с зъби, отдръпна се назад и погледна критично роклята на Сенедра. Какво мислиш, Лайла? Изглежда точно като принцеса, Пол, превъзнесе се кралица Лайла. Тя е принцеса, Лайла, припомни Леля Полу на пълничката малка кралица. После се обърна към Гарион. Иди да закусиш и помоли някой да ти покаже къде са баните, нареди му тя. Намират се в подземията на западното крило. След банята имаш нужда от бръснене. Постарай се да не се порязваш. Не искам да изцапаш с кръв хубавите си дрехи. Трябва ли да облека всичко това? Тя му хвърли поглед, който веднага отговори на този въпрос, както и на някои други, които можеше да зададе. Ще потърся Силк, съгласи се той бързо. Той ще знае къде са баните. Направи го, гласът на Полугара също прозвуча безкомпромисно. И не се губи. Искам да бъдеш готов, когато настъпи моментът. Гарион кимна и излезе. Думите й прозвучаха като странно ехо на словото,
които беше чул в съня си и той се замисли над това, като търсеше Силк. Дребният мъж се излежаваше в компанията на останалите в една осветена от фенери стая в западното крило. Кралете бяха там заедно с Бранд, Белгарат и другите приятели на Гарион. Закусваха торта и топло подлютено вино. «Къде изчезна тази сутрин?» попита го Леодорин. «Когато станах, те нямаше в стаята. Не можех да спя повече», отвърна Гарион. «Защо не ме събуди? Защо трябва да губиш от съня си, само защото аз съм имал неспокойна нощ?» Гарион усети, че обсъждат нещо задълбочено и седна, за да изчака удобен момент да поговори с Силк. «Мисля, че успяхме доста да разгневим Таурургас през последните няколко месеца», казваше Барак. Огромният мъж се беше изтегнал удобно в един стол с висока облегалка, а лицето му беше потънало в сянката на фенера, който светеше зад него. Първо Релк измъкна Силк буквално под носа му, после Белгарат унищожи Ктучик и срина до основи Рак Ктхол, докато си връщаше кълбото. Накрая Чохак и Хетар избиха значителна част от армията му, когато се опитваше да ни преследва. Кралят на мургите имаше лоша година. Огромният мъж се засмя и излезе от сянката. За един момент, само за секунда, Гарион видя друг образ там. Играта на блещукащата светлина и танцуващите сенки направи така, че за момент на мястото на Барак се появи огромна рунтава мечка. После изчезна. Гарион разтърка очи и се опита да изгони спомена за съня, който го преследваше цяла сутрин. «Все пак не мога да разбера какво имате предвид, когато казвате, че Релк е влязъл в скалата, за да спаси принц Келдар, намръщи се крал Фулрах. Да не искате да кажете, че се промушва през скалите?» «Мисля, че няма да можеш да разбереш, ако не го видиш, Фулрах», поясни Белгарат. «Покажи му, Релк». Фанатикът погледна стареца, после отиде до каменната стена на големия прозорец. Силк веднага се извърна, потръпвайки. «Все още не мога да гледам как го прави», заяви той на Гарион. «Леля Пол каза, че трябва да те попитам за баните», заговори го Гарион тихо. «Иска да се изкъпя, да се обръсна и после предполагам, трябва да си облека най-хубавите дрехи». «Ще дойда с теб», предложи Силк. «Мисля, че всички тези господа ще бъдат запленени от демонстрацията на Релк, ще искат да я видят отново и отново. Какво прави той?» Пъхна ръката си през стената и им помаха с пръсти от външната страна на прозореца, съобщи Гарион. Силк погледна през рамо, после потръпна отново и бързо и върна очи. «Това ме кара да настръхвам», каза той с отвращение. «Да отидем да се изкъпим». «И аз ще дойда с вас», присъедини се Леодорин. Трима тихо излязоха от стаята. Баните се намираха в едно подобно на пещера подземие по западното крило на цитаделата. Дълбоко в скалата имаше топли извори, те бълбукаха и изпълваха облицованото в плочки помещение с пара и лека миризма на сяра. Имаше само няколко фенера и един прислужник, който мълчаливо им подаде кърпите и изчезна в парата, за да нагласи клапите, които регулираха температурата на водата. «Големият басейн става по-горещ, колкото повече се приближаваш към далечния край», съобщи Силк на Гарион и Леодорин, когато те се съблякоха. «Някои казват, че трябва да влезеш навътре, докато стигнеш до най-горещото, което тялото може да издържи, но аз предпочитам да спра в приятно топлата вода и да покисна». Той се хвърли във водата. «Сигурен ли си, че ще сме сами тук?» попита Гарион нервно. «Не искам, докато се къпя, да се появи ято млади дами». «Дамските бани са на друго място», увери го Силк. «Хората на Рива са доста консервативни в това отношение. Не са чак толкова напредничави като толнедранците, например». «Сигурни ли сте, че къпането през зимата е здравословно?» попита Леодорин, като гледаше димящата вода подозрително. Гарион се потопи в басейна и бързо се придвижи от хладката към горещата вода. Парата се сгъстяваше, колкото по-навътре влизаше в басейна и светлината от двата фенера, закачени на отсрещната стена, придоби червеникав блясък. Облепените с плочки стени връщаха обратно ехото от гласовете им и плясък на водата с странна пещерна безплътност. Парата се издигаше на кълбета над водата и Гарион изведнъж се почувства откъснат от приятелите си в тази мъгла. Топлата вода го успокояваше и сякаш го отнасяше несъзнателно, изсмукваше всичките му спомени, цялото му минало и бъдеще. Замечтано той се отпусна по гръб и без да знае защо, се остави да потъне под тъмната димяща вода. Не знаеше колко време прекара така, с затворени очи.
После лицето му се показа на повърхността и той се изправи. Водата се стичаше от косата му по раменете. Почувства се странно пречистен от това гмуркане. Изведнъж слънцето проби скупчените облаци, един лъч се промуши през прозореца и обля с светлина Гарьон. Внезапната светлина беше погълната от парата, която сякаш гореше с млечен пламък. «Поздравявам те, бел Гарьон!» каза гласът в ума му. «Поздравявам те с празника!» В гласа липсваше обичайният весел тон и звучеше странно официално. «Благодаря ти!» отвърна Гарьон сериозно. Повече не си проговориха. Парата се издигаше и разпръсваше около него, докато вървеше към по-студената част на басейна, където Силк и Леодорин се бяха потопили във водата до шия и си говореха тихо. Около половин час преди обяд Гарьон, извикан от Леля Пол, премина по дългия каменен коридор и се отправи към стаята, която се намираше близо до огромната гравирана врата на залата на Риванските крале. Беше облечен в най-хубавия си костюм, жакет и панталон, а кожените му полуботуши бяха излъскани до блясък. Леля Полу носеше тъмно-синя туника, пристегната с колан на талията. За пръв път Белгарат, облечен също в синя дреха, не изглеждаше размъкнат и мръсен. Лицето на възрастния човек беше много сериозно. Когато разговаряха с Леля Полу, нямаше и следа от закачките, които обикновено присъстваха в разговорите им. Седнал мълчаливо в ъгъла на малката стая, облечен целият в бели ленени дрехи, задача наблюдаваше съсредоточено какво става наоколо. «Изглеждаш много добре, Гарьон», Леля Полу протегна ръка, за да приглади пясъчната му коса назад. «Не трябва ли да влезем вътре?» попита Гарьон. Беше виждал как други, с много по-скромни и много по-пищни одежди, бяха влизали в залата. «Ще влезем, Гарьон», отвърна му тя. «Всичко с времето си». Обърна се към Белгарат. «Колко още?» попита тя. «Още малко повече от половин час», отвърна той. «Готово ли е всичко?» «Попитай, Гарьон», каза и старецът. «Аз съм се погрижил за това, което е по силите ми. Останалото зависи от него». Тогава Леля Пол се обърна към Гарьон. Очите й бяха сериозни, челото й блестеше с сребърен отблясък под тъмнината на косата й. «Е, Гарьон», попита тя, «готов ли си?» Той я погледна озадачен. «Тази нощ сънувах най-странния сън в живота си. Всички ми задаваха същия въпрос. Какво означава това, Лелю Пол? За какво да съм готов?» «Това ще се изясни след малко», успокои го Белгарат. «Извади си амулета. Днес ще го носиш върху дрехите си. Мислех, че не трябва да го виждат други хора. Днес е по-различно», отвърна възрастният мъж. «Всъщност, днешният ден е различен от всички останали дни, които съм видял, а аз съм видял много. Защото е празник ли? Това е само едната страна на нещата». Белгарат бръкна под дрехата си, за да извади своя сребърен медальон. Погледна го бързо. «Малко се е изтъркал», отбеляза той. После се усмихна, но същото се отнася и за мен, предполагам. Леля Пол извади своя амулет. Двамата с Белгарат протегнаха ръце и хванаха дланите на Гарьон. После затвориха кръга. «Доста време чакахме, Полгара», каза Белгарат. «Така е, татко. Съжаляваш ли за нещо? Мога да го преживея, стари вълко. Да влизаме тогава». Гарьон се отправи към вратата. «Ти не, Гарьон», спря го Леля Пол. «Ти ще изчакаш тук с задача. Двамата ще влезете по-късно. Ще изпратите някой да ни извика». Попита той. «Искам да кажа, как ще разберем, че трябва да влезем?» «Ще разбереш», успокои го Белгарат. После се обърнаха и го оставиха с задача. «Не ни дадоха кой знае колко подробни указания, нали?» рече Гарьон на детето. «Надявам се, че няма да направим грешка». Задача се усмихна доверчиво, протегна се и малката му длан хвана ръката на Гарьон. Придопира песента на кълбото и изпълни отново мозъка на Гарьон, прогонвайки притесненията му и съмненията му. Той не би могъл да каже колко дълго стоя така, хванал ръката на детето, потънал в забравата на песента. Най-после, бел Гарьон. Гласът сякаш идваше отвън, вече не беше вътре в ума на Гарьон и от изражението на задача беше ясно, че той също чува думите. «Това ли трябва да направя?» попита Гарьон. «Това е част от него. Какво правят те там?» Гарьон погледна с огромно любопитство към вратата. «Подготвят хората в залата, за това което ще се случи. Те ще бъдат ли готови? А ти?
Настъпи пауза. Готов ли си, Гарьон? Да, отвърна Гарьон. Каквото и да е, мисля, че съм готов за него. Да влизаме тогава. Ще ми казваш ли какво да правя? Ако е необходимо. Все още стискайки ръката на задача, Гарьон се отправи към залата. Посегна към вратата, но тя сама се разтвори. До огромната гравирана врата стояха двама стражи, но не помръднаха, сякаш бяха застинали неподвижно, когато Гарьон и задача се приближиха. Залата на Риванските крале беше огромна и сводеста, с масивни и украсени с дърворезба дървени колони, които поддържаха градите на тавана. Стените бяха украсени с знамена и зелени клонки, а в железните свещници горяха стотици свещи. Три огромни мангала отопляваха залата. Вместо дърва, в тях горяха парчета торф, които излъчваха постоянна и ароматна топлина. Залата беше препълнена, но от вратата до трона имаше широка пътека, застлана с син килим. Гарьон едва забеляза тълпите от хора. Мислите му бяха завладени от песента на кълбото, която изпълваше цялото му съзнание. Замаян, освободен от всякакви страхове и от собствените си мисли, Гарьон вървеше с задача направо към центъра на залата, където Белгарат и Лейди Полгара бяха застанали от двете страни на престола. Тронът на краля на Рива, издялан от обикновен базалтов блок, излъчваше усещане за масивност, което го правеше да изглежда повече ни от самите планини. Стоеше здраво до стената. Точно над него висеше огромен меч. Някъде в цитаделата започнаха да бият камбани и звукът се смеси с песента на кълбото, докато Гарьон и задача вървяха по дългата, застлана с килим пътека. Когато минаваха по край свещниците, по необясними причини пламъкът на свещите намаляваше. Нямаше никакво течение, просто една по една свещите намаляваха своя пламък и постепенно настана сумрак. Когато стигнаха до средата на залата, Белгарат ги погледна съсредоточено, с мистериозен израз на лицето. После вдигна поглед към тълпата, която се беше събрала в залата на Риванските крале. «Приемете кълбото на Алдор!» обяви той с тържествен глас. Задача пусна ръката на Гарьон, разтвори торбичката и бръкна в нея. Когато се обърна с лице към тъмната зала, задача извади облия си в камък и го вдигна високо с двете си ръце, за да могат всички да го видят. Песента на кълбото беше всепоглъщаща. Едновременно с нея се чуваше и далечен звук, който ту се засилваше, ту затихваше. Той сякаш се извисяваше и ставаше все по-силен и по-силен, докато Гарьон стоеше изправен до детето, загледан в лицата на хората. Около камъка, който задача беше вдигнал високо, сякаш имаше слаба наситена синя светлина. Тя ставаше все по-ярка с засилването на звука. Лицата, които виждаше пред себе си, му бяха познати. Барак беше там. И Лелдорин, Хетар, Дурник, Силки Мандорален. В кралската ложа, зад посланика на Толнедра, заедно с Адара и Ариана, точно пред него седеше Сенедра, която изглеждаше като истинска принцеса. Но зад познатите лица имаше и други, непознати, сурови образи. Всяко от тях беше специфично и това ги правеше да приличат на маски. Образът на Барак се сливаше с лика на страшната мечка, Хетар носеше със себе си усещането за десетки хиляди коне. Зад Силк седеше образът на водача, а зад Релк – на слепеца. Лелдорин беше стрелецът, а Мандорален – рицарят защитник. Във въздуха около Тайба витаеше мъката на майката на изчезналата раса, нейната тъга беше подобна на тъгата на Мара. А Сенедра вече не беше принцеса, а кралица, онази, която Ктучик беше нарекал кралицата на света. Най-странният от всички, Дурник, добрият стабилен Дурник също стоеше там, а по лицето му ясно бяха изписани двата му живота. В меката синя светлина на кълбото и сред звука, който кънтеше в ушите му, Гарьон гледаше очудено приятелите си и с изненада осъзна, че за пръв път вижда онова, което Белгарат и Леля Пол винаги са виждали. Някъде зад себе си той чу гласа на Полгара. Тя говореше с спокоен и нежен глас. «Твоята задача е изпълнена, задача. Сега вече можеш да оставиш кълбото». Малкото момче изгука радостно, обърна се и подаде блестящото кълбо на Гарьон. Без да разбира какво става, Гарьон гледаше огнения камък. Не можеше да го вземе. Кълбото беше смъртоносно. Протегни ръка, Белгарьон, и вземи онова, което ти се полага по рождение, от детето, което ти го дава. Това беше познатият глас и в същото време не беше той. Когато този глас заговореше, беше невъзможно да му откажеш. Ръката на Гарьон се протегна, без той да осъзнава това. Задача.
заяви детето и уверено постави кълбото в протегната длан на Гарьон. Той усети странния пулсиращ допир на кълбото до рождения знак на дланта си. То беше живо. Гарьон можеше да усети живота в него дори когато гледаше в живия огън, който държеше в голите си ръце. Върни кълбото върху меча на краля на Рива. Нареди му гласът и Гарьон моментално се подчини, без дори да се замисли. Стъпи на седалката на базалтовия трон, после на широкия ръб, който се образуваше от облегалката и поставките за ръцете. Протегна се, хвана се за дръжката на огромния меч и сложи кълбото на мястото му. Чу се тихо, но много ясно щракване, когато кълбото и мечът станаха едно цяло. Гарьон можеше да усети живителната сила, която премина от кълбото в дръжката на меча, защото я държеше с едната си ръка. Огромното острие заблестя и звукът се засили още повече. Тогава, съвсем внезапно, огромното оръжие се освободи от стената, в която беше закрепено от много векове. Тълпата ахна. Когато мечът започна да се освобождава, Гарьон хвана здраво с две ръце дръжката, като се обърна настрани и се опита да задържи огромното острие над земята. Това, което го смущаваше, беше фактът, че мечът нямаше осезаемо тегло. Беше толкова огромен, че не би трябвало Гарьон да може да го задържи, още по-малко да го вдигне. Но успя, острието на меча започна лесно да се изправя, докато върха му се изправи право нагоре. Гарьон гледаше с изненада, чувствайки пулсирането между двете ръце, с които беше сграбчил дръжката. Кълбото лумна и трептенето се усили. Когато звукът достигна в радостно ехтене, мечът на риванските крале избухна в мек син пламък. Без да разбира защо, Гарьон вдигна с двете си ръце пламналия меч над главата си, вперил чуден поглед в него. Нека Алория ликува. Извика Белгарад с глас като грамотевица. Защото кралят на Рива се върна. Всички да приветстват Белгарьон, краля на Рива и господар на Запада. И все пак сред вълнението, което последва, и сред шума, който обединяваше милиони ликуващи гласове от единия до другия край на Вселената, се чу едно потискащо штракване на метал, сякаш покритата с ръжда врата на някакъв тъмен гроб внезапно се беше отворила. Това штракване накара сърцето на Гарьон да застине. От гроба се понесе глух глас, но той не се присъедини към всеобщото ликуване. Откъснат от вековния си сън, гласът от гроба се събуди гневен и жаден за кръв. Шокиран от мисълта, която премина през съзнанието му, Гарьон стоеше с огнения меч в ръка. Множеството алорнци извадиха своите мечове от ножниците, за да ги вдигнат за поздрав на краля. «Привет, Белгарьон, кралю, поклони се Бранд, пазителят на Рива», като падна на едно коляно и вдигна меча си. Зад него коленичиха четиримата му синове и също вдигнаха мечовете си. «Привет, Белгарьон, кралю на Рива», викаха те. «Привет, Белгарьон!» Силният вик разтърси залата на риванските крале и гора от вдигнати мечове блесна в синята светлина на пламтящото острие в ръцете на Гарьон. Някъде в цитаделата се разнесе камбанен звън. Докато новината се носеше из задъхания град, към него се присъединиха и други камбани и металното им приветствие отекна в скалистите чукари, за да уведоми ледените води на морето за завръщането на краля на Рива. В залата обаче имаше един човек, който не ликуваше. В момента, в който мечът лумна и без никакво съмнение разкри самоличността на Гарьон, принцеса се недразкочи на крака и лицето й пребледня, а очите й се разшириха от усилие да се овладее. Тя веднага беше доловила нещо, което на него му се изплъзваше, нещо толкова страшно, че лиши лицето й от цвят и я накара да се изправи на крака и да се втренчи в него с пълно недоумение. После от устните на принцеса се недраса и изтръгна вик на гневен протест. С глас, който разтърси градите на залата, тя извика. О, не! Глава 12. Най-ужасното беше, че хората продължаваха да му се покланят. Гарьон нямаше и най-малка представа как да им отвърне. Трябваше ли да се поклони и той? Или просто трябваше да кимне леко? Нямаше ли да бъде най-добре да се престори, че не забелязва всичко това? Какво трябваше да стори, когато някой се обърне към него с ваше величество? Събитията от предишния ден все още бяха объркани в главата му. Спомняше си, че го бяха представили на хората от града, докато той стоеше изправен на бойниците на цитаделата. Долу имаше огромна приветстваща го тълпа, а огромният меч, сякаш без каквото и да е тегло, все още пламтеше в ръцете му. Събитията от предишния ден не бяха важни, съпоставени с онова, което се случваше на различните нива от реалността.
Огромни сили бяха концентрирани върху разбулването на тайната на Риванския крал и Гарион беше все още слисан от това, което бе видял и почувствал в момента, в който най-после разбра кой всъщност беше той. Имаше безкрайни поздравления и тържествени приготовления за коронясването му, но всичко се беше объркало в главата му. Дори ако живота му зависеше от това, Гарион не беше в състояние да даде разумно и последователно обяснение за събитията, случили се вчера. Днешният ден обещаваше да бъде още по-неприятен, ако това изобщо беше възможно. Не можа да спи добре. Огромното легло в кралския апартамент, до което го ескортираха предишната вечер, определено беше неудобно. От всеки ъгъл се издигаше една подпора, обвита в балдахин или лави кадифени завеси. Леглото изглеждаше твърде широко и беше прекалено меко. През изминалата година му се налагаше да спи предимно на земята и пухеният дюшек на кралското легло се стори неудобен на Гарион. Освен това го плашеше мисълта, че в момента в който се събуди, пак ще се превърне в център на всеобщото внимание. Затова реши, че може би ще бъде по-просто, ако си остане в леглото. Колкото повече го обмисляше, толкова повече му харесваше тази идея. Вратата на кралската спалня обаче не беше заключена. Скоро след изгрев слънце тя се разтвори и Гарион усети, че някой се движи наоколо. Любопитно надникна иззад лилавата драперия на леглото си. Един съвсем сериозен слуга вдигна сенниците на прозорците и запали огъня. Вниманието на Гарион веднага се насочи към огромния, покрит сребърен поднос, който стоеше на масата до камината. Носът му разпозна миризмата на наденички, топъл пресен хляб и масло. Определено имаше масло на този поднос. Стомахът му поиска своето. Прислужникът се огледа, за да се увери, че всичко в стаята е на мястото си, после си приближи към леглото с съвсем каменно изражение. Гарион се сви бързо под завивките. Закуската ви, ваше величество, обяви прислужникът твърдо, като дръпна завесите. Гарион въздъхна. Очевидно решението да остане в леглото беше пред провал. Благодаря. Отвърна той. Ваше величество има ли нужда от нещо друго? Попита прислужникът грижливо, докато държеше мантията на Гарион. Ами, не, не точно сега, благодаря, отвърна Гарион, като слезе от кралското легло по трите покрити с килим стъпала. Прислужникът му помогна да се облече, после се поклони и напусна стаята. Гарион отиде до масата, седна, повдигна капака на подноса и се нахвърли върху закуската. Когато приключи сяденето, се настани в тапицираното в синьо кресло и се загледа навън в снежните скали, които се издигаха зад града. Бурята, която вилнееше по брега от няколко дни, най-после беше отихнала, поне за момента. Зимното слънце беше ярко, а утринното небе – много синьо. Младият крал на Рива се загледа през прозореца, потънал в мисли. Нещо го безпокоеше в спомените му, нещо, което беше чул преди време, но беше забравил. Трябваше да си го спомни. То беше свързано с Синедра. Дребничкото момиче беше изхвърчало от тронната зала почти веднага, след като мечът лумна и разкри неговата самоличност предишния ден. Беше убеден, че тези две неща са свързани. Каквото и да беше това, което не можеше да си спомни, то беше пряко свързано с нейното бягство. Трябваше да говори с Синедра. Гарион въздъхна и се приготви да напусне покоите си. Докато вървеше целеустремено по коридорите, той се сблъска с изненадани погледи и бързи поклони. Много скоро осъзна, че събитията от предишния ден завинаги го бяха лишили от анонимност. Един човек, Гарион дори не успя да види лицето му, стигна до там, че тръгна след него, вероятно с надеждата да му бъде полезен по някакъв начин. Който и да беше, той се движеше на разстояние, но Гарион го мяркаше от време на време зад себе си по коридорите, облечен в сива мантия, мъжът се движеше по странно безшумен начин. Гарион мразеше да го следят, без значение по каква причина, но се въздържа да се обърне и да каже на мъжа да го остави на мира. На принцеса Синедра бяха дали няколко стаи точно под апартамента на Лейлапол. Гарион се спря, преди да почука на вратата. Ваше величество! Поздрави го прислужницата на Синедра сковано. Били попитала нейно височество дали може да поговорим. Помоли Гарион. Разбира се, ваше величество, отвърна момичето и потъна в съседното помещение. Чу се кратко бърборене и след това Синедра се появи в стаята. Беше облечена в обикновена рокля, а лицето й беше пребледняло също като предишния ден. Ваше величество.
Поздрави го тя следен глас и след това се поклони, малък скован поклон, който говореше много. Нещо те притеснява, каза Гарион направо. Искаш ли да го споделиш с мен? Както желаете, ваше величество, отвърна тя. Трябва ли да правим това? Нямам представа за какво говори ваше величество. Не мислиш ли, че се познаваме достатъчно добре, за да бъдем откровени един пред друг? Разбира се. Предполагам, че ще е по-добре да свикна да се подчинявам на ваше величество веднага. Това пък какво означава? Не се прави, че не знаеш? Избухна тя. Сенедра, нямам и най-малката представа за какво говориш. Тя го погледна с подозрение, после погледът й омекна, само малко. Може би е така, измърмори тя. Чели си някога хрониките на Волмимбре? Самата ти ме научи да чета едва преди 6 или 8 месеца. Знаеш всяка книга, която съм прочел. Ти ми даде повечето. Така е, нали? Каза тя. Изчакай за секунда. Сега се връщам. Влезе бързо в съседната стая и се върна с навити пергаменти. Ще ти го прочета. Някои думи са малко трудни. Не съм чак толкова глупав, запротестира той. Но тя беше започнала вече да чете. И когато дойде времето да се завърне кралят на Рива, ще имаме господар и повелител и се заклеваме всички да се обръщаме към него като към повелител на кралствата на Запада. Той ще се ожени за принцесата на Толнедрай. Чакай малко, прекъсна я Гарион със свито гърло. Има ли нещо, което не разбираш? На мен всичко ми изглежда съвсем ясно. Какво пишеше там, в последната част? Той ще се ожени за принцесата на Толнедрай. Има ли други принцеси на Толнедра? Няма такива, за които да знам. Тогава това означава. Той я погледна втренчено. Точно така. Тя го каза така, сякаш някакъв капан току-що се беше затворил. Затова ли избяга вчера от залата? Не съм избягала. Ти не искаш да се омъжиш за мен. Думите му прозвучаха почти обвинително. Не съм казала такова нещо. Тогава искаш да се омъжиш за мен. И това не съм казала, но всъщност няма никакво значение, не е ли така? Нямаме никакъв избор. И двамата. Това ли те притеснява? Тя го погледна надменно. Разбира се, че не. Винаги съм знаела, че ще ми изберат съпруг. Тогава какъв е проблемът? Аз съм принцеса, Гарион. Знам. Не съм свикнала да се подчинявам на никого. Да се подчиняваш? На кого? Хрониката казва, че ти си владетел на Запада. Какво означава това? Това означава, ваше величество, че имате по-висок ранг от мен. Това ли е всичко, което те притеснява? Погледът ти беше като извадена къма. С разрешението на ваше величество, бих искала да се оттегля. И без да дочака отговор, тя напусна стаята. Гарион остана загледан след нея. Това вече беше прекалено. Смяташе веднага да отиде и да се оплаче на Леля Пол, но колкото повече мислеше, толкова повече се убеждаваше, че тя няма да прояви никакво разбиране. Трябваше да си поговори с някой, който беше достатъчно безпристрастен, за да може да мисли по друг начин. Гарион излезе от всекидневната на Сенедра и тръгна да търси Силк. Дребният мъж не беше в стаята си и прислужникът, който оправяше леглото, не спираше с поклоните, докато обясняваше, че няма никаква представа къде може да е Силк. Гарион побърза да се махне. Понеже апартаментът на барак, който той делеше с съпругата и децата си, беше само на няколко крачки надолу по коридора, Гарион се отправи натам, като опитваше да не се обръща назад, защото беше сигурен, че облеченият в сиво на метало прислужник все още го следваше. Барак. Извика той, докато чукаше по вратата на черека. Аз съм, Гарион. Може ли да вляза? Леди Мерил отвори вратата веднага и се поклони почтително, но той я спря. Моля те, не прави това. Какво става, Гарион? Попита Барак от зеления стол, в който беше седнал и люлееше малкия си син. Търся Силк, отвърна Гарион и влезе в голямата удобна стая, в която бяха пръснати дрешките и играчките на децата. Погледът ти е странен, забеляза огромният мъж. Случило ли се е нещо? Току-що научих една неприятна новина, каза му Гарион и свира мене. Трябва да поговоря с Силк. Може би той ще ми предложи изход. Искаш ли да закусиш? Предложи Леди Мерил. Вече ядох, отвърна Гарион.
Този път Гарион видя Мерил по-отблизо. Беше разпуснала стегнатите плитки, които обикновено носеше, и русата й коса нежно очертаваше лицето й. Беше облечена в обичайната зелена рокля, но в поведението й липсваше онази скованост, която винаги личеше. Барак, както Гарион забеляза, също беше загубил част от отбранителните си маниери, които присъстваха в поведението му, когато беше с жена си. В стаята влязоха дъщерите на Барак, които вървяха от двете страни на задача. Седнаха в ъгъла и подхванаха една сложна детска игра, която разпали смеха им. Мисля, че дъщерите ми са решили да го отмъкнат, усмихна се Барак. Изведнъж се озовах затънал душия в семейните ангажименти и странното е, че изобщо нямам нищо против. Мерил му изпрати една бърза, почти срамежлива усмивка. После погледна към кикотещите се деца. Момичетата направо го обожават, каза тя и се обърна към Гарион. Забеляза ли си, че не можеш да го гледаш дълго в очите? Той сякаш наднича право в сърцето ти. Гарион кимна. Може би е свързано с това, че той се доверява на всички, предположи кралят. После попита Барак. Имаш ли представа къде мога да намеря силк? Барак се засмя. Разходи се нагоре-надолу по хълма и се ослушай за шум от търкалящи се зарове. Малкият крадец играе комар, откакто сме пристигнали. Дурник може да знае нещо. Той се крие в конюшните. Кралските особи го изнервят. И с мен е така, рече Гарион. Но ти си кралска особа, Гарион. Припомни му Мерил. Това ме изнерви още повече. Имаше една задна пътека, която водеше към конюшните и Гарион реши да използва нея, вместо да минава през коридорите, където можеше да се натъкне на благородници. Този път се използваше предимно от слугите, които отиваха и се връщаха от кухнята и Гарион допусна, че по-голямата част от прислугата не го е виждала. Докато вървеше с наведена глава, за да не го познае някой, отново мерна зад гърба си мъжа, който го следваше по петите, откакто беше напуснал кралския апартамент. Ядосан до такава степен, че вече не се интересуваше дали всички ще го разпознаят, Гарион се обърна с лице към преследвача си. Знам, че си там, заяви той. Излез, така че да мога да те видя. Зачака, като потропваше нервно с крак. Коридорът зад него остана тих и празен. Излизай веднага. Повтори Гарион с непривичен за него заповеднически тон. Но никой не се показа. За секунда Гарион си помисли да се върне обратно и да хване преследвача си, докато се промъква, но точно в този момент от посоката, от която дойде Гарион, се появи един слуга с един поднос мръсни чинии. Видя ли някого там отзад? Попита го Гарион. Там отзад. Каза слугата, който очевидно не беше разпознал своя крал. По коридора. Прислужникът поклати глава. Не съм виждал никого, откакто напуснах покоите на краля на Драсния, отвърна той. Ще повярваш ли, че това е третата му закуска? Никога не съм виждал друг човек да яде толкова много. Слугата погледна любопитно Гарион. Не трябва да се мотаеш тук, предупреди го той. Ако главният готвач те хване, ще те пребие. Не обича в този коридор да се размотават хора, които нямат работа тук. Просто отивам в конюшните, оправда се Гарион. Аз бих продължил направо в такъв случай. Главният готвач има отвратителен характер. Ще го имам предвид. Леодорин тъкмо излизаше от конюшните. Загледа се в Гарион стреснато, докато приближаваха един към друг в заснежения двор. Как успя да се измъкнеш от всички? Попита той. После изведнъж си спомни кой стои пред него и се поклони. Моля те, не прави това, Леодорин. Каза му Гарион. Ситуацията е малко особена, нали? Съгласи се Леодорин. Ще се държим помежду си както винаги, настоя Гарион. Поне докато ни кажат, че не можем да го правим. Имаш ли представа къде е Силк? Видях го тази сутрин, отвърна Леодорин. Каза, че отива в баните. Не изглеждаше много добре. Мисля, че е празнувал миналата нощ. Хайде да го намерим, предложи Гарион. Трябва да поговоря с него. Откриха Силк, седнал в един покритата с плочки каменна стая, забулена в пара. Беше завързал една кърпа около кръста си и се потеше обилно. Сигурен ли си, че това ти се отразява добре? Попита го Гарион, като размаха ръка пред лицето му, за да разчисти скупчените кълба пара. Нищо не може да ми се отрази добре тази сутрин, Гарион, отвърна Силк тъжно. Подпря лакти на коленете и зарови глава в ръцете си. Лошо ли ти е?
Ужасно. Ако си знаел, че ще се чувстваш така днес, защо пи толкова много миналата нощ? Тогава ми се струваше добра идея, поне така си мисля. Губят ми се няколко часа. Един прислужник донесе чаша пенлива бира и Силк отпи голяма глътка. Мислиш ли, че е разумно? Сигурно не е, призна Силк и потръпна, но това е единственото, което мога да направя в момента. Потръпна отново. Чувствам се ужасно, заяви той. За нещо конкретно ли ме търсехте? Имам проблем, изтърси Гарион. Той погледна бързо Леодорин. Предпочитам да си остане между нас тримата, каза той. Имаш думата ми, реагира моментално Леодорин. Благодаря ти, Леодорин. Беше много по-лесно да приеме клетвата, отколкото да обяснява, че всъщност не е необходима. Току-що прочетох хрониките на Волмимбре, съобщи им той. Всъщност, прочетоха ми ги. Знаехте ли, че трябва да се женя за Сенедра? Не съм се замислил за това всъщност, призна Силк, но хрониките споменават нещо подобно, нали? Поздравления, Гарион. Възкликна Леодорин и внезапно сграбчи приятеля си за рамото. Тя е красиво момиче. Гарион не обърна внимание на думите му. Можеш ли да измислиш някакъв начин да се измъкна от това? Попита той Силк. Гарион, сега не мога да мисля за нищо друго, освен за това колко ужасно се чувствам. Но все пак първото, което ми идва на ум, е, че няма изход. Всяко кралство в Запада признава официално хрониките, а смятам, че пророчеството също е замесено. Бях забравил за това, призна мрачно Гарион. Сигурен съм, че ще ти дадат време, за да свикнеш с тази мисъл, намеси се Леодорин. Но колко време ще дадат на Сенедра? Говорих с нея тази сутрин и тя изобщо не е очарована от брачната перспектива. Не може да се каже, че тя не те харесва, намекна Силк. Проблемът не е в това. Тя изглежда смята, че аз я превъзхождам по ранг и това я разстройва. Силк се засмя тихо. Един истински приятел не би се смял, обвини го Гарион. Толкова ли е важно това за твоята принцеса? Попита Леодорин. По всяка вероятност е много по-важно от дясната й ръка, отвърна Гарион тъжно. Според мен тя си повтаря, че е принцеса поне 8 пъти на час. Аз се появявам от нищото и изведнъж се оказва, че я превъзхождам. Това е нещо, което ще я вбесява постоянно, предполагам. Погледна към Силк. Мислиш ли, че има някакъв шанс да се почувстваш по-добре днес? Какво имаш предвид? Ти познаваш ли Рива? Естествено. Мислех си, че трябва да се поразходя из града без тръби и свита, просто така, облечен като обикновен човек. Не знам почти нищо за този народ, а ето, че сега. Той спря за момент. А сега стана негов крал, довърши вместо него Леодорин. Може би това не е лоша идея, съгласи се Силк. Макар че не мога да обещая със сигурност. Мозъкът ми не работи нормално точно сега. Трябва да стане днес, разбира се. Утре ще те коронясват и движението ти ще бъде ограничено, след като ти поставят короната. Гарион не искаше да мисли за това. Надявам се, че нямате нищо против да се посъвзема малко обаче, добави Силк, докато отпиваше отново от халбата. Всъщност няма значение какво мислите. Това е въпрос на необходимост. Възстановяването на дребничкия мъж с лице на плъх му отне около един час. Лековете, които използваше, бяха съвсем директни. Поглъщаше топлата пара и студената бира в приблизително равни количества, после се измъкна от стаята и се хвърли направо в басейна с ледена вода. Когато излезе, беше посинял и трепереше целият, но най-лошата част от неразположението му беше изчезнала. Внимателно подбра почивд безлични дрехи за тримата и след това ги изведе от цитаделата през страничната врата. Когато тръгнаха, Гарион се обърна няколко пъти назад, но сякаш се беше отървал от упорития преследвач, който вървеше след него цяла сутрин. Докато слизаха надолу към града, Гарион беше поразен отново от мрачната суровост на това място. Отвън къщите бяха сиви и лишени от всякаква декорация. Бяха масивни, квадратни и напълно лишени от цвят. Сивите на метала, които бяха отличителната черта на хората по улиците, също им придаваха мрачност. Гарион съжали за миг, че ще трябва да прекара остатъка от живота си в това толкова неприветливо място. Вървяха по една дълга улица под бледото зимно слънце.
Усещаха в ноздрите си солената миризмата на пристанището, а когато минаваха покрай къщите, до ушите им достигаха детски песни. Гласовете бяха чисти и се съчетаваха в нежни мелодии. Гарион беше впечатлен от сложността на детските песни. Това е типичен начин за забавление, обясни Силк. Риванците много обичат музиката. Предполагам, че им помага да преодоляват скуката. Не бих искал да ви обиждам, ваше величество, но кралството ви е едно потискащо място. Той се огледа наоколо. Имам един стар приятел, който живее наблизо. Хайде да го навестим. Поведе ги по едни дълги стъпала към долната улица. Недалече оттам се издигаше масивна къща. Силк отиде до вратата и почука. След малко на вратата се показа един мъж в изгорена кожена риза. Радек, стари приятелю, каза той с неподправена изненада. Не съм те виждал от години. Торган. Усмихна му се Силк. Помислих си, че мога да се отбия да видя как си. Влизайте, влизайте. Торган отвори по-широко вратата. Замогнал си се, виждам, отбеляза Силк, като се оглеждаше наоколо. Пазарът беше добър за мен, отвърна скромно Торган. Производителите на парфюм в Толборун купуват каквито намерят шишета. Риванецът изглеждаше стабилен мъж с уловно сива коса и странно закръглени червени бузи. Той погледна Гарион и се намръщи, сякаш се опитваше да си спомни нещо. Гарион се обърна настрани и се загледа в цялата редица малки стъклени шишенца, които бяха прилежно подредени на близката маса, за да скрие лицето си. Значи си се съсредоточил върху изработката на шишета, така ли? Попита Силк. Е, опитваме се да правим и други, по-сериозни неща, отвърна малко свенливо мъжът. Имам един чирак, който е абсолютен гений. Трябва да го оставям да се занимава и с неговите неща. Страхувам се, че ако го карам да духа шишета цял ден, ще напусне. Стъкларят отвори един шкаф и извади оттам малко вързопче, завито в кадифе. Това е негова работа, каза той, докато развиваше плата. Беше кристална птичка, орехче, с леко разперени крила, кацнала на разлистено клонче с няколко цвята на върха. Всичко беше изпипано до детайлите, дори отделните пера се виждаха ясно. Впечатляващо, възхищаваше се Силк, като разглеждаше стъклената птичка. Това е изключително, Торган. Как е направил цветовете толкова съвършени? Нямам представа, призна Торган. Той дори не мери, когато ги забърква, а цветовете винаги стават точно такива каквито трябва да бъдат. Както казах, той е гений. Зави отново стъклената птичка внимателно в плата и я прибра обратно в шкафа. Жилището беше зад работилницата, стаите бяха изпълнен с топлота, чувство и живи цветове. Навсякъде бяха пръснат цветни възглавнички, във всяка стая по стените висяха картини. Чираците на Торган бяха не толкова работници, колко членове на семейството му. Най-голямата му дъщеря им свиреше, докато те обработваха разтопеното стъкло. Водопади от музика излизаха изпод пръстите й, с които докосваше струните на арфата си. Толкова е различно в сравнение с външната гледка, отбеляза Леодорино задачено. За какво говориш? Попита го Силк. Отвън всичко е толкова тъжно, толкова застинало и сиво, но отвътре къщите са топли и цветни. Торган се засмя. Това е нещо, което чужденците не очакват, съгласи се той. Къщите ни много приличат на нас самите. По необходимост външността е мрачна. Градът е построен, за да пази кълбото и всяка къща е част от крепостта. Не можем да променим външното, но отвътре има изкуство, поезия и музика. Ние също носим сиви на метала. Много удобна дреха, тъкана от вълната на козите, топла, почти непромокаема, но не може да задържи цвят, така че винаги е сива. Въпреки че външността ни е сива, любовта и красотата не са ни чужди. Колкото повече мислеше върху това Гарион, толкова по-добре разбираше тези мрачни на вид островитяни. Суровите, резервирани, облечени в сиви на метала риванци бяха само лицето, което показваха на света. Но зад това лице имаше едни други хора. През повечето време чираците издухваха стъклени бутилки, които бяха в основата на търговията с производителите на парфюми от Толборун. Един от тях, обаче, работеше сам. Той оформяше стъклен кораб, който се издигаше на една кристална вълна. Беше млад мъж с пясъчно руса коса и много будно изражение. Когато вдигна очи и видя Гарион, очите му се разшириха, но той наведе бързо глава към работата си.
Щом се върнаха отново в магазина, Гарьон помоли да погледне още веднъж стъклената птичка, кацнала на разцъфналата клонка. Беше толкова красива, че спираше дъха му. Харесва ли ви, ваше величество? Беше младият чирак, който беше влязал тихо в стаята. Говореше меко. Бях на площада вчера, когато Бранд ви представи на хората, обясни той. Познах ви веднага, щом ви видях. Как се казваш? Попита Гарьон с любопитство. Йоран, ваше величество, отвърна чиракът. Мислиш ли, че можем да пропуснем величествата, каза Гарьон простичко. Не се чувствам много комфортно с тези титли все още. Всичко беше пълна изненада за мен. Йоран му се усмихна. В града се носят разни слухове. Казват, че сте отгледан от Белгарат магиосника в неговата кула в долината на Алдор. Всъщност, израснах в Сендария под грижите на Леля Пол, дъщерята на Белгарат. Полгара магиосницата. Йоран изглеждаше впечатлен. Толкова ли е красива, както разправят мъжете? Винаги съм смятал така. Може ли наистина да се превръща в дракон? Предполагам, че може, ако иска, призна Гарьон, но тя предпочита да се въплъщава в бухал. По някаква неизвестна причина Полгара обича птиците, пък и те подивяват, що ме видят. Говорят и през цялото време. Колко странно, възхити се Йоран. Бих дал всичко, за да я видя. Той сви устни замислено и се поколеба за момент. Мислите ли, че ще й хареса тази малка птичка? Каза най-после той, като докосна кристалното орехче. Дали ще я хареса? Каза Гарьон. Ще се влюби в нея. Може ли да ви помоля да я подарите от мое име? Йоран. Гарьон се втрещи от идеята. Не мога да я взема. Тя е много ценна, а аз нямам пари да ти платя. Йоран се усмихна срамежливо. Това е само стъкло, изтъкна той, стъклото е просто разтопен пясък, а пясъкът е най-евтиното нещо на света. Ако мислите, че ще я хареса, наистина бих искал да я има. Ще я занесете ли вместо мен, моля ви? Кажете й, че е подарък от Йоран стъклара. Ще го направя, Йоран, обеща Гарьон и импулсивно сграбчи ръката на младия човек. За мен ще бъде чест да я подаря от твое име. Ще я увия, каза тогава Йоран. Не е хубаво за стъклото да се изнася навън от топлата стая. Той се протегна, за да вземе плата и изведнъж спря. Не съм напълно искрен с вас. Призна той и наистина изглеждаше виновен. Птичката е направена много добре и ако благородниците в цитаделата я видят, може да ме помолят да направя и други неща за тях. Имам нужда от малко пари. Искам да отворя някога свои магазини. Той вдигна поглед към дъщерята на Торган, любовта се четеше в очите му. И не можеш да се ожениш, докато не започнеш своя собствена търговия? Предположи Гарьон. Ваше величество ще бъде един много мъдър крал, заяви Йоран убедено. Ако успея да поправя всички глупости, които ще сътворя през първите няколко седмици, добави Гарьон скромно. По-късно същия следобед той подари кристалната птичка на Леля Пол в личния й апартамент. Какво е това? Попита тя, вземайки увития в плат предмет. Това е подарък за теб от един млад стъклар, когато срещнах в града, отвърна Гарьон. Той настоя да ти го дам. Името му е Йоран. Внимавай. Мисля, че е нещо чупливо. Леля Пол разви внимателно кристалния предмет. Очите бавно се разшириха и се втренчиха в изключителната изработка на птичката. О, Гарьон, измърмори тя, това е най-красивото нещо, което съм виждала някога. Много е добър, каза и Гарьон. Той работи за един стъклар на име Торган и Торган казва, че е гений. Йоран иска да се срещне с теб. Аз също искам да се срещна с него. Тя си пое дълбоко дъх и очите и потънаха в бляскавите детайли на стъклената фигурка. После постави внимателно кристалната птичка на масата. Ръцете й трепереха, а прекрасните й очи плуваха в сълзи. Какво има, Лелю Пол? Попита я Гарьон леко притеснен. Нищо, Гарьон, отвърна тя. Няма нищо. Защо плачеш тогава? Никога няма да можеш да разбереш, скъпи. После обви ръце около него, притегли го към себе си и го притисна в почти жестока прегръдка. Коронацията се състоя в двореца на следващия ден по обяд. Залата на краля на Рива беше препълнена с благородни и кралски особи, а градът беше оживял от камбанния звън. Церемонията остави траен спомен в неговото съзнание. Помнеше,
че умираше от жега под поръбеното с хермелинова кожа на метало, а направената от злато корона тежеше на главата му. Това, което го впечатли най-много, беше начинът, по който кълбото на Алдор изпълваше тронната зала с ослепителна ярка светлина. Тя ставаше все по-ярка, колкото повече Гарион се приближаваше към престола и завладяваше слуха му с онази странна тържествуваща песен, която той чуваше всеки път, щом се приближеше до кълбото. Песента беше толкова силна, че кралят едва успя да чуе възгласите, които го посрещнаха, щом се обърна с наметката и короната, за да поздрави хората, които се бяха събрали в тронната зала на краля на Рива. Все пак успя да чуе ясно един глас. «Привет, Белгарион!» каза му тихо гласът в ума му. Глава 13. Крал Белгарион седеше някак тъжно на трона и слушаше безкрайното монотонно дърдорене на Валгон, посланика на Толнедра. Не бяха лесни времена за Гарион. Имаше толкова много неща, които не знаеше как да прави. От една страна, не можеше да издава заповеди. От друга, установи, че няма никакво време за себе си, а освен това, изобщо нямаше представа как да освободи слугите, които непрекъснато се мотаеха около него. Следваха го, където и да отидеше, и той дори се беше отказал от опитите си да залови фанатичния си бодигард, слуга или куриер, който непрекъснато го следваше по коридорите. Приятелите му сякаш се чувстваха неудобно в негово присъствие и настоятелно го наричаха Ваше Величество, без значение колко пъти ги беше помолил да не го правят. Не се чувстваше различен и огледалото също доказваше, че не изглежда по друг начин, но всички се държаха така, сякаш се беше променил. Облегчението, което се изписваше по лицата им всеки път, когато си тръгваше, го нараняваше и той се затвори в себе си и се наслаждаваше на самотата. Само Леля половина ги беше до него, но и в това имаше нещо различно. Преди той беше неин помощник, а сега беше обратното и това му струваше абсолютно ненормално. Предложението, Ваше Величество, ако ми позволите да се изразя така, е доста щедро, отбеляза Валгон, когато приключи с четенето на последния договор, предложен от Ранборуни. Посланикът на Толнедра беше язвителен човек, с орлов нос и аристократично поведение. Беше хонетинец, член на семейството, което беше създало империята и от което произлизаха три императорски династии. Едва прикриваше презрението си към всички алорнци. Валгон беше постоянен трън в очите на Гарион. Не минаваше ден, без да се появи нов договор или търговско споразумение от императора. Гарион бързо схвана, че толнедранците са неспокойни от факта, че нямат нито един подписан от него документ и залагаха на теоретичното правило, че ако непрекъснато показваш на един човек разни свитъци, накрая той ще подпише поне един, за да го оставят на мира. Ответната стратегия на Гарион беше проста, той отказваше подпише каквото и да било. Абсолютно същият е като онзи, които предложи миналата седмица, отбеляза гласът на Леля Пол в тишината на ума му. Единственото, което са направили, е да разместят малко клаузите и да променят няколко думи. Кажи му го. Гарион вдигна към самодоволния посланик поглед, в който се четеше неодобрение. Напълно невъзможно. Отвърна той кратко. Валгон започна да протестира, но Гарион го сряза. Идентично е с предложението от миналата седмица, Валгон. И двамата знаем това. Тогава отговорът беше не и все още не. Няма да дам на Толнедра преференциален статут за търговия с Рива. Няма да приема да искам разрешение от Ранборуни преди да подпиша каквото и да било споразумение с друга нация и в никакъв случай няма да се съглася дори на минимални промени в хрониките на Волмимбре. Моля те, предай на Ранборуни да престане да ми досажда, преди да е готов да проведе смислен разговор с мен. Ваше Величество! Валгон изглеждаше шокиран. Никой не говори така на императора на Толнедра. Ще говоря, както си искам, каза му Гарион. Имаш моето. Нашето разрешение да се оттеглиш. Ваше Величество! Свободен си, Валгон, прекъсна го Гарион. Посланикът се изправи, поклони се студено и се отправи гордо към вратата. Не беше зле, каза крал Анхек от частично закритата амбразура, където с останалите крале се събираха обикновено. Присъствието на тези кралски наблюдатели караше Гарион да се чувства неспокоен. Знаеше, че следят всеки негов ход, оценяваха решенията му, маниерите му, думите му. Знаеше,
че ще прави грешки през първите няколко месеца и предпочиташе да ги прави без публика, но как можеше да каже на група суверени, че предпочита да не бъде абсолютен център на тяхното внимание? Малко рязко все пак, не мислите ли така, добави крал Фулрах. С времето ще се научи да бъде по-дипломатичен, предсказа крал Родар. Очаквам тази прямота да освежи малко Ранборун и веднага след като се съвземе от апоплектичния удар, който ще му причини отговорът на нашия Белгарион. Кралете и благородниците, които се бяха събрали, се засмяха на духовитата забележка на крал Родар, а Гарион се опита безуспешно да не се изчервява. Трябва ли да правят това? Прошепна той гневно на Леля Пол. Всеки път дори когато хлъцна, получавам коментар. Не се сърди, скъпи, отвърна му тя спокойно, беше мъничко неучтиво все пак. Сигурен ли си, че искаш да установиш подобен тон на разговор с бъдещия си тъст? Това беше нещо, което Гарион съвсем определено не искаше да му припомнят. Принцеса Сенедра все още не беше му простила внезапното издигане и Гарион сериозно се съмняваше, че съществува възможност тя да се омъжи за него. Колкото и да я харесваше, а той я харесваше, кралят тъжно заключи, че тя няма да бъде добра съпруга за него. Беше умна и разглезена, имаше волски инат. Гарион беше абсолютно убеден, че тя ще си направи удоволствието да вгорчи живота му, колкото може повече. Докато седеше на трона си и слушаше шеговитите забележки на алорнските крале, изведнъж му си прииска никога да не беше чувал за кълбото. Както винаги, мисълта за камъка го накара да вдигне поглед към огромния меч, който висеше над трона. Имаше нещо дразнещо в начина, по който кълбото започваше да блести всеки път, когато Гарион седнеше на трона. Сякаш се поздравяваше, като че ли той, Белгарион, кралят на Рива, беше негово лично творение. Гарион не разбираше кълбото. Той имаше някакво свое съзнание, знаеше това. Умът му внимателно се беше докосвал до него и после се беше отдръпвал бавно. Понякога Гарион беше контактувал с умовете на богове, но съзнанието на кълбото беше различно. В него имаше сила, която не можеше дори да се опита да разбере. Нещо повече, привързаността на кълбото към него беше досадна. Гарион се познаваше добре и знаеше, че не беше толкова естествено някой да го обича. Но всеки път, когато се приближаваше, кълбото започваше да блести нетърпимо и умът му се изпълваше с онази странна извисяваща се песен, която чу за пръв път в кулата на Ктучик. Песента на кълбото беше примамлива покана. Гарион знаеше, че ако я приеме, волята на кълбото ще се съедини с неговата и няма да има нещо, което заедно да не могат да направят. Торак беше вдигнал кълбото и беше разцепил света. Гарион знаеше, че ако реши, би могъл да вдигне кълбото и да поправи това. По-смущаващото беше, че всеки път, когато тази мисъл минаваше през ума му, кълбото започваше да му дава точни инструкции как да го направи. «Внимавай, Гарион», каза му гласът на Леля Пол. Сутрешните ангажименти съвсем не бяха приключили. Имаше да изслуша още няколко молби и едно поздравление, което пристигна при зори от Ниса. В него имаше опит за примирие и беше подписано от съди, Евнуха. Гарион прецени, че трябва добре да обмисли нещата, преди да отговори. Споменът за онова, което се беше случило в тронната зала на Салмисра, все още го притесняваше и той не беше съвсем сигурен, че иска да нормализира отношенията си с народа на хората зми и точно сега. След това, когато нямаше повече ангажименти за деня, той се извини и напусна тронната зала. Беше му много горещо с този хермелин, а короната предизвикваше главоболие. Определено му се искаше да се върне в своя апартамент и да се преоблече. Когато мина покрай стражите, които стояха отвън до вратите на залата, те се поклониха почтително и се приготвиха да го придружат. «Всъщност никъде няма да ходя», каза Гарион на сержанта. «Връщам се в покоите си и знам пътя. Защо не отидете да обядвате с хората си?» «Ваше Величество е много любезен», отвърна сержантът. «Ще имате ли нужда от нас по-късно?» «Не съм сигурен. Ще изпратя да ви повикат». Сержантът се поклони отново и Гарион продължи по слабо осветения коридор. Беше го открил около два дни след коронацията. Използваше се относително малко и беше най-прекият път от тронната зала към кралския апартамент. Гарион го харесваше, защото можеше да се придвижва без много шум и кралски почести. Имаше само няколко врати и свещите бяха на доста голямо разстояние, което го правеше достатъчно тъмен.
Мракът го караше да се чувства по-удобно, сякаш му връщаше част от анонимността. Вървеше потънал в размисъл. Имаше толкова много неща, за които да мисли. Надвисналата война между Запада и кралството на Ангарак изпълваше съзнанието му. Предполагаше се, че владетелят на Запада лично трябваше да предвожда едната армия, а Калторак, който беше възкръснал от своя сън, щеше да се изправи срещу него с множество ангаракски войни. Как да се бие с толкова много врагове? Самото име на Торак го смразяваше, пък и какво знаеше за армии и битки. Поражението беше неизбежно и Торак щеше да смаже всички сили на Запада с железен юмрук. Дори вълшебството нямаше да му помогне. Собствените му сили бяха все още неизпитани и не можеше да рискува да се изправи срещу Торак. Леля Пол щеше да направи всичко възможно да му помогне, разбира се, но без Белгарат надеждите за успех бяха минимални. А той все още не даваше признаци, че ще се възстанови след болестта. Гарион не искаше да мисли повече за това, но останалите му проблеми бяха също толкова сериозни. Съвсем скоро щеше да се сблъска с яростния отказ на Сенедра да се помирят. Само ако проявеше малко разум, Гарион беше убеден, че разликата в положението им няма да има толкова голямо значение. Той харесваше Сенедра. Дори беше готов да признае пред себе си, че чувствата му бяха по-дълбоки. Тя можеше, само когато искаше, разбира се, да бъде очарователна. Ако преодолееха този малък проблем, всичко щеше да бъде прекрасно. Подобна възможност го зарадва. Размишлявайки върху нея, той продължи по коридора. Беше изминал няколко ярда, когато отново чу тихи стъпки зад себе си. Въздъхна и му се прииска вечният му преследвач да си намери друго занимание. После свирамене и потънал в мисли за нисанския проблем, продължи пътя си. Предупреждението беше остро и дойде в последния момент. Пази се! Извика рязко гласът в ума му. Без да разбира защо, без дори да се замисли, Гарион реагира инстинктивно и се хвърли на пода. Короната му се търкулна, когато с огнени искри покрай него прелетя хвърлената кама, която се блъсна в каменната стена, отскочи и се плъзна по плочите. Гарион измърмори едно проклятие, претърколи се бързо и скочи на крака с собствената си кама в ръка. Ядосан и бесен от внезапната атака, той се втурна надолу по коридора, а на металото му се развяваше, омотавайки се в краката му. Успя да мерне само няколко пъти своя нападател, докато тичаше след него. Той се шмугна в един страничен изход няколко ярда по-надолу по коридора и Гарион чу хлопването на вратата след медлеца. Когато стигна до нея и я отвори, все още стиснал в ръка камата си, откри друг дълъг и тъмен коридор. Не се виждаше никой. Ръцете му трепереха, по-скоро от гняв отколкото от страх. Помисли да повика стражите, но почти веднага се отказа от тази идея. Колкото повече размишляваше върху възможността да продължи да преследва нападателя си, толкова по-неразумно му се струваше. Нямаше никакво друго оръжие освен камата и внезапно осъзна, че има опасност да се изправи срещу някой, който е въоръжен с меч. Възможно беше да са замесени и повече хора, пък и тези тъмни коридори не бяха най-подходящото място за сблъсъци. Когато затваряше вратата, нещо привлече погледа му. Беше малко парче си вълнен плат, което висеше на рамката. Гарион се наведе, взе го и го поднесе под светлината на една от свещите, които висяха на стената. Парчето беше широко не повече от два пръста и като че ли беше от края на риванско на метало. В бързината нападателят беше затръшнал вратата след себе си, предположи Гарион, и беше защипал края на дрехата си, после я беше дръпнал и откъснал парчето. Гарион присви очи и се отправи забързано обратно по коридора, като спря веднъж, за да вдигне короната си и още веднъж, за да вземе камата на нападателя. Огледа се. Коридорът беше празен и някак страшен. Ако нападателят решеше да се върне с още двама-трима съучастници, положението щеше да стане съвсем напечено. След като премисли всичко, Гарион реши, че най-доброто решение беше да се прибере в апартамента си по най-бързия начин и да заключи вратата. Тъй като наоколо нямаше никой, който да стане свидетел на липсата на достоинство у краля, Гарион вдигна полите на мантията си и хукна като подплашен заек. Стигна до вратата на стаята си, блъсна я и се вмъкна вътре, като я затвори и заключи след себе си. Остана плътно до вратата и се ослуша за шум от евентуални преследвачи. Случило ли се е нещо, Ваше Величество? Гарион почти подскочи. Обърна си и се изправи срещу слугата, който отвори широко очи при вида на камата в ръцете на краля.
О, нищо, отвърна той бързо, като се опита да прикрие смущението си. Помогни ми да съблека това. Започна да се бори с връзките на дрехата си. Ръцете му бяха заети с камите и короната. Небрежно захвърли короната на близкия стол, прибра камата си и внимателно сложи другата кама и парчето плат на полираната маса. Слугата му помогна да свали мантията си. Иска ли ваше величество да го освободя от тези неща? Попита той и погледна с отвращение към камата и парчето плат върху масата. Не, каза твърдо Гарион. Изведнъж му хрумна нещо. Знаеш ли къде е мечът ми? Попита той. Мечът на ваше величество виси в тронната зала, отвърна слугата. Не този, рече Гарион. Другият. Онзи, който носех, когато дойдох тук за първи път. Предполагам, че мога да го намеря, отвърна слугата малко несигурно. Направи го, разпореди Гарион. Предпочитам да ми е под ръка. И опитай се да намериш Леодорино Илдантор. Трябва да поговоря с него. Веднага, ваше величество. Слугата се поклони и тихо напусна стаята. Гарион се загледа в камата и плата и започна да ги изучава внимателно. Камата всъщност беше обикновен нож, тежък, здрав, с наточено острие. По него нямаше никакви орнаменти и отличителни знаци. Върхът беше леко притъпен, вероятно от сблъсъка с каменната стена. Който и да го беше хвърлил, беше го направил с всичка сила. Гарион потръпна. Камата не му вършеше работа. Вероятно имаше стотици като нея в цитаделата. От друга страна обаче парчето плат можеше да се окаже безценно. Някъде в крепостта имаше мъж, който се разхождаше с наметало, от което лисваше едно ъгълче. Скъсаното наметало и това парче плат биха съвпаднали почти идеално. Половин час по-късно дойде Леодорин. Викал си ме, Гарион. Седни, Леодорин, Гарион покани приятеля си и изчака слугата да излезе от стаята. Мисля, че имам малък проблем, каза той и се настани удобно в стола до масата. Чудех се дали мога да помоля за твоята помощ. Знаеш, че няма нужда да питаш, усмихна се младият асторианец. Това трябва да си остане само между нас двамата. Предупреди го Гарион. Не искам никой друг да знае. Имаш честната ми дума, отвърна мигновено Леодорин. Гарион плъзна по масата камата към приятеля си. Преди малко, когато се прибирах насам, някой хвърли това по мен. Леодорин възкликна и очите му се изцъклиха. Предателство! Извика той. Или това, или нещо лично, отвърна Гарион. Не знам за какво точно става въпрос. Трябва да предупредиш охраната си, заяви Леодорин и скочи бързо. Не, отвърна Гарион твърдо. Ако го направя, ще ме изолират напълно. Не ми е останала много свобода и не бих искал да я загубя. Успя ли да го видиш изобщо? Попита Леодорин и седна обратно, разглеждайки камата. Само в гръб. Носеше едно от онези сиви на метала. Всички риванци носят такива сиви на метала, Гарион. Въпреки това има нещо, което трябва да направим. Каза Гарион. Измъкна изпод туниката си парченцето си вълнен плат. След като хвърли камата, той избяга през една странична врата, която тръщна след себе си. Защипа на металото си и това се откъсна. Леодорин разгледа внимателно парчето плат. Ако си държим очите добре отворени, може да открием някой със скъсано на метало. Ако успеем да се докопаме до наметалото, ще можем да проверим дали това е липсващото парче, което пасва там, поясни кралят. Леодорин кимна разбиращо и лицето му доби сурово изражение. Когато го хванем, бих искал самият аз да се разправя с него. Един крал не бива да се замесва лично в подобни истории. Бих могъл да наруша това правило, съгласи се Гарион. Не искам да хвърлят ножове по мен. Но нека първо да открием кой го е направил. Започвам веднага, Леодорин скочи на крака. Ако трябва, ще проверя ъглите на всяко на металов рива. Ще открием изменника, Гарион. Обещавам ти. Гарион се почувства малко по-добре. Но същия следобед към апартамента на пазителя на рива вървеше един бдителен млад крал, следван от цял взвод пазачи. Той се оглеждаше постоянно, а ръката му беше на дръжката на меча, който висеше на кръста му. Откри Бранд седнал удобно с арфата си. Огромните ръце на пазителя сякаш галеха струните на инструмента и от него излизаше тъжна мелодия. Лицето на огромния сериозен мъж беше меко и замислено, докато свиреше, и Гарион осъзна, че музиката беше още по-хубава, защото беше съвсем неочаквана. Много хубаво свирите, милорд,
каза кралят почтително, когато последният акорд на песента отзвуча. Свира често, Ваше Величество, отвърна Бранд. Понякога, когато свира, забравям, че жена ми не е вече до мен. Стана от стола пред арфата, раздвижи рамене и цялата мекота изчезна от лицето му. С какво мога да ви услужа, крал Белгарион? Гарион прочисти гърлото си малко нервно. Вероятно няма да се изразя много добре, призна си той, но моля те, приеми това, което искам да кажа, а не това, което ще прозвучи. Разбира се, Ваше Величество. Знаеш ли, не съм искал всичко това, каза Гарион и посочи с ръка към цитаделата. Короната, искам да кажа, и това да бъда крал, всичко. Бях достатъчно щастлив и преди. Да, Ваше Величество. Това, което се опитвам да кажа е... Ами, ти си бил владетел на Рива, преди да се появя аз. Бранд кимна сериозно. Не съм искал да бъда крал. Продължи бързо Гарион. И наистина не искам да те измествам от мястото ти. Бранд го погледна и бавно си усмихна. Аз се чудех защо изглеждате толкова притеснен, когато влязохте, Ваше Величество. Това ли ви кара да се чувствате неудобно? Гарион кимна мълчаливо. Вие не ни познавате добре все още, Белгарион, каза му Бранд. Тук сте само малко повече от един месец. Ние сме странни хора. В продължение на повече от 3000 години ние пазим кълбото, откакто Рива желязната хватка дойде по тези земи. Ние съществуваме, за да го пазим. И онова, което мисля, че сме загубили през всичките тези години, е чувството за идентичност, което другите хора смятат за много важно. Знаете ли защо се казвам Бранд? Никога не съм се замислил за това, призна Гарион. Имам си друго име, разбира се, продължи Бранд, но не трябва никога да го споменавам. Всеки пазител се е казвал Бранд, така че никога да не се появи чувството за лична слава. Ние служим на кълбото, това е смисълът на нашето съществуване. За да бъда откровен, ще си призная, че се зарадвах, когато се появихте. Приближава се времето, когато трябваше да избера свой наследник, с помощта на кълбото естествено. Но нямах и най-малката представа на кого да се спра. Вашето пристигане ме избави от тази задача. Значи тогава можем да бъдем приятели. Мисля, че вече сме приятели, Белгарион, отвърна сериозно Бранд. И двамата служим на един и същи господар, а това винаги сближава мъжете. Гарион се поколеба и попита. Добре ли се справям? Бранд се замисли. Някои от нещата, които направихте, не бих сторил точно по същия начин, но това е нормално. Родариан Хек също не винаги вършат всичко по един и същ начин. Всеки от нас си има свои особености. Те ми се подиграват, нали? Анхек, Родари останалите. Чувам остроумните им забележки всеки път, когато взема някакво решение. Не бих се притеснявал за това, Белгарион. Те са алорнци, а алорнците не приемат на сериозно кралете. Те се подиграват и с себе си, знаеш ли. Можеш да приемеш, че докато се шегуват, всичко е наред. Ако изведнъж станат сериозни и официални, тогава знай, че си в беда. Мисля, че никога не съм разсъждавал така, призна си Гарион. Ще свикнеш с времето, увери го Бранд. Гарион се почувства много по-добре след разговора с Бранд. Придружаван от охраната си, той се отправи обратно към кралските покои. По средата на пътя обаче промени решението си и тръгна да търси Леля Поло. Когато влезе в стаята й, видя братовчетка си Адара, която седеше кротко до нея и наблюдаваше как Поло Гара внимателно закърпваше една от старите туники на Гарион. Девойката стана и се поклони почтително. Моля те, Адара, каза той с болка в гласа, не го прави, когато сме сами. Навън получавам достатъчно поклони. Посочи с ръка онази част от крепостта, в която имаше най-много хора. Както предпочитате, Ваше Величество, отвърна тя. И не ме наричай така. Все още съм си просто Гарион. Адара го погледна сериозно с спокойните си красиви очи. Не, братовчеде, не се съгласи тя с него, ти никога вече няма да бъдеш просто Гарион. Той въздъхна, защото истината в това, което тя казваше, достигна до сърцето му. Моля да ме извините, добави девойката. Трябва да отида при кралица Силар. Тя не се чувства много добре и казва, че е по-спокойна, когато съм с нея. Всички сме по-спокойни, когато си около нас, вметна Гарион, без дори да се замисли. Тя му се усмихна с обич.
Като че ли има надежда за него все пак, намеси се и Леля Пол, докато работеше с иглата. Адара погледна към Дарион. Никога не е бил чак толкова отчаиващ, Леди Полугара. Усмихна се тя. После кимна с глава и на двамата и напусна стаята. Дарион се помота наоколо и после се отпусна на един стол. Много неща му се бяха случили през този ден и изведнъж почувства, че е сърдит на целия свят. Леля Пол продължаваше да шие. Защо правиш това? Попита Дарион най-после. Никога няма да облека тази стара дреха отново. Тя се нуждае от поправка, скъпи. Има стотици хора наоколо, които могат да го направят вместо теб. Предпочитам да го направя сама. Остави дрехата, за да поговорим. Тя остави туниката настрани и го погледна въпросително. И какво би искал да обсъди ваше величество с мен? Лелю Пол. Гласът на Дарион звучеше отчаяно. Не и ти. Тогава не издавай заповеди, скъпи, посъветва го тя и пак взе туниката. Дарион я наблюдава известно време, без да знае какво да каже. После странна мисъл се появи в съзнанието му. Защо правиш това, Лелю Пол? Попита той, този път с истинско любопитство. Вероятно никой няма да я облече повече. Така че просто си губиш времето с нея. Това е моето време, скъпи, припомни му тя. Полугара вдигна очи, погледът ти беше неразгадаем. После без никакво обяснение, тя вдигна туниката с едната си ръка и прекара пръстите на другата по скъсаното място. Дарион почувства леко напрежение, а звукът, който последва, беше като шепот. Скъсаното изчезна пред очите му, сякаш никога не го имало. Виждаш ли сега колко е безсмислено да я поправям, усмихна се Полугара. Защо го правиш тогава? Защото обичам да шия, скъпи. С леко движение тя скъса туниката отново. После взе иглата търпеливо се захвана да шие скъсаното. Шиенето ангажира ръцете и очите, но оставя ума свободен за други неща. Много е успокояващо. Понякога е трудно да те разбера, Лелю Пол. Да, скъпи. Знам. Дарион направи няколко крачки, после изведнъж коленичи до стола и, отмести туниката настрани, сложи глава в скута и заплака. О, Лелю Пол! Какво има, скъпи? Тя внимателно погали косата му. Толкова съм самотен. Това ли е всичко? Дарион вдигна глава и я погледна с невярващ поглед. Не беше очаквал това. Всеки е самотен, драги мои, обясни тя, като го придърпа към себе си. Докосваме се леко до другите хора, после пак оставаме сами. Ще свикнеш с това. Сега никой не си говори с мен, поне не така, както правеха преди. Все се покланят и ми казват ваше величество. Ти си кралят в крайна сметка. Отвърна тя. Но не искам да бъда. Такава е съдбата на семейството ти и не можеш да я промениш. Разказва ли ти е някой за принц Гарит? Не, не мисля. Кой е той? Той бил единственият оцелял след атаката на Нисаните и убийството на крал Горек и семейството му. Избягал, като скочил в морето. На колко години е бил? На 6. Бил много смело дете. Всички мислели, че се е удавил и че морето е отнесло тялото му. Дядо ти и аз подхранвахме тази заблуда. В продължение на 300 години ние криехме наследниците на принц Гарит. В продължение на векове те живееха в прикритие с една единствена цел, да те издигнат на трона. А сега ти казваш, че не искаш да бъдеш крал? Не познавам никой от тези хора, каза той сърдито. Знаеше, че постъпва лошо, но не можа да сдържи негодуванието си. Ще ти помогне ли, ако ги видиш някой от тях? Въпросът го изненада. Може би, реши той. Дъщерята на магьосника остави туниката настрани и се изправи. Ела с мен. Поведе го към високия прозорец, който гледаше надолу към града. Имаше малко балконче отвън. В ъгъла, където Лукъдс беше спукал, се беше образувал тънък черен лед, който криволичеше надолу и стигаше до пода на балкона. Леля Пол откачи резето на прозореца и той се отвори. Нахлу леден въздух, който накара свещите да затанцуват. Погледни в леда, Дарион. Посочи му лъскавото черно петно. Вгледай се дълбоко в него. Имаше нещо в леда, отначало беше безформено, но постепенно ставаше все по-ясно. Беше фигура на бледа руса жена, доста красива, с топла усмивка на устните. Изглеждаше млада, а очите й бяха вперени в лицето на Дарион. Детето ми. Прошепна някакъв глас. Моят малък Дарион. Дарион потръпна. Мамо.
Толкова си висок, продължи шепотът. Почти мъж. И вече крал, Юдера, Леля Пола също заговори с фантома. Значи той е бил избраника. Ликуваше духът на майка му. Знаех си. Усещах го, още докато го носех под сърцето си. Втора фигура започна да се очертава до първата. Беше висок слаб мъж с тъмна коса и странно познато лице. Гарион ясно видя приликата с собствените си черти. «Привет, бел Гарион, сине мой!» Промълви и втората фигура. «Татко», отвърна Гарион без да знае какво друго да каже. «Приеми благословията ни, Гарион!» Рече баща му, когато двете фигури започнаха да се размиват. «Отмъстих за теб, татко», извика Гарион след тях. Струваше му се важно да го знаят. Така и не можа да се увери дали те го чуха. Леля Пола се беше облегнала на рамката на прозореца, а лицето й беше уморено. «Добре ли си?» Попита я Гарион загрижено. «Беше трудно да го направя, скъпи», каза му тя и прекара ръка през измореното си лице. Последва още един проблясък и дълбините на леда се появи и позната фигура на Синия вълк, онзи, който се присъедини към Белгарад в битката с Грулелгарака в планината на Улго. Вълкът седна и се загледа в тях за момент, после бързо се превърна в снежен бухал и накрая в жена с светло кафява коса и златисти очи. В лицето приличаше на Леля Пол и Гарион не можеше да спре да мести поглед от едната към другата, за да ги сравни. «Остави отворено, Полгара!» Проговори нежно жената с златистите очи. Гласът ти беше топъл и нежен като лятна вечер. «Да, мамо», отвърна Леля Пол. «Ще затворя след малко». «Всичко е наред, Полгара», каза жената вълк на дъщеря си. «Даде ми възможност да го видя». Тя погледна Гарион право в лицето. Запазил е някои черти, отбеляза тя. Малко около очите и формата на челюстта. Той знае ли? Не всичко, мамо, отвърна Леля Пол. Може би така е по-добре, рече Поледра. После от тъмните дълбини на леда се появи нова фигура. Още една жена. Тя имаше коса като слънчева светлина, а лицето й приличаше повече на Леля Пол, отколкото на Поледра. Полгара, скъпа сестричке. Белгаран, гласът на Леля Пол беше натежал от любов. И Белгарион, каза далечната баба на Гарион, последното цвете на любовта ми срива. Приеми и нашата благословия, Белгарион, заяви Поледра. С Богом за сега и помнете, че ви обичаме. После и двете изчезнаха. Помогна ли ти това? Попита Леля Пол. Гласът ти беше разстроен, а очите й пълни с сълзи. Гарион беше прекалено изненадан от това, което видя и чу, за да отговори. Мълчаливо кимна с глава. Радвам се тогава, че усилията ми не отидоха на празно, заключи тя. Моля те, затвори прозореца, скъпи. Зимата влиза в стаята през него. Глава 14 беше първият пролетен ден и крал Белгарион беше ужасно нервен. Очакваше 16-тия рожден ден на принцеса Сенедрас нарастващо нетърпение и сега, когато този ден най-после дойде, беше на ръба на паниката. Тъмно-синята риза, над която дозина шивачи работиха седмици наред, не му стоеше както трябва. Беше малко тясна в раменете, а твърдата яка драскаше врата му. Освен това короната му се струваше необичайно тежка в този ден. Тронът също сякаш беше по-неудобен от обикновено. Залата на краля на Рива беше украсена, но дори знамената и гирляндите от бледи пролетни цветя не можеха да прикрият истинската мрачна безжизненост на огромното помещение. Събралите се благородници си бъбреха и се смееха помежду си, сякаш нищо важно не се случваше. Гарион се почувства обиден от безсърдечната липса на интерес към това, което предстоеше. Леля Поло беше застанала вляво от трона, пременена в нова сребриста рокля и с сребърен венец в косите. Белгарат седеше отпуснат безгрижно от другата страна на краля. Облечен беше в нова риза, която кой знае защо висеше по него като дрипа. «Не се върти толкова, скъпи», каза спокойно Леля Пол. «Много ти е лесно да го кажеш», отвърна рязко Гарион. «Опитай се да не мислиш за това», посъветва го Белгарат. «След малко всичко ще свърши». Тогава Бранд, чието лице изглеждаше още по-мрачно от обикновено, влезе в залата от страничната врата и се приближи към трона. «На вратите на цитаделата стои един нисанец, ваше величество», прошепна той. Казва, че е пратеник на кралица Салмисра и е дошъл да присъства на церемонията. «Възможно ли е това?» Гарион се обърна към Леля Пол, изненадан от новината. «Не съвсем», отвърна тя. «По-вероятно е това да е дипломатическа измислица».
Предполагам, че нисаните биха предпочели да запазят в тайна състоянието на Салмисра. Какво да правя? Попита Гарион. Пусни го да влезе, свираме не Белгарат. Тук вътре. Бранд беше шокиран. Нисанец в тронната зала. Не говориш сериозно, Белгарат. Гарион е владетел на Запада, Бранд, отвърна старецът, включително и на Ниса. Не мисля, че хората змии ще ни бъдат полезни някога, но нека бъдем учтиви с тях. Лицето на Бранд застина в несъгласие. Какво е решението на Ваше Величество? Попита той направо Гарион. Ами. Гарион се поколеба. Да влезе, нали? Не се колебай, Гарион. Намеси се твърдо Лелиапол. Съжалявам. Подхвърли Гарион. И не се извинявай. Добави Полгара. Кралете не извиняват. Той я погледна безпомощно. После се обърна към Бранд. Кажи на посланика на Ниса да се присъедини към нас, тонът му прозвуча миролюбиво. Между другото, Бранд, каза Белгарат, не бих искал да вдига много шум. Нисанецът има статут на посланик и ще бъде грубо нарушение на протокола, ако почине внезапно. Бранд се поклони сковано, обърна се и напусна залата. Наистина ли беше необходимо това, татко? Попита Лелиапол. Старите връжди умират трудно, отвърна Белгарат. Понякога е по-добре да кажеш всичко открито, за да няма недоразумения по-късно. Когато посланикът на кралицата змия влезе в залата, Гарион ахна от изненада. Беше Сади, главният евнух в двореца на Салмисра. Слабият мъж с мъртъв поглед и обръсната глава беше облечен в обичайната пъстра синьо-зелена роба и се кланяше, докато се приближаваше към трона. Привет на Ваше Величество от вечната Салмисра, кралицата на хората змии, каза той с характерния си алтов глас. Заповядай, Сади. Отвърна официално Гарион. Моята кралица ви изпраща най-добри пожелания в този прекрасен ден, продължи Сади. Наистина ли? Попита директно Гарион. Не съвсем, Ваше Величество, призна Сади, без да се смути ни най-малко. Но съм убеден, че щеше да го направи, ако можеше да разбере какво става. Как е тя? Попита Гарион и си припомни ужасната трансформация, която беше преживяла Салмисра. Положението е тежко, отвърна Сади. Това, разбира се, не е нещо ново. За щастие спи една-две седмици, след като я нахраним. Смени си кожата миналия месец и това я направи невъзможна. Вдигна очи към тавана. Беше отвратително, измърмори той. Ухапа трима слуги. Те умряха, разбира се. Отровна ли е? Попита Гарион, потресен от разказа му. Винаги е била отровна, Ваше Величество. Нямах това предвид. Извинете ме за малката шега. Ако се съди по реакцията на хората, които ухапа, предполагам, че е поне 10 пъти по-смъртоносна от обикновена кобра. Много ли е нещастна? Гарион изпита странно съжаление към отвратително променената кралица. Трудно е да се каже, Ваше Величество, отвърна Сади замислено. Трудно е да се каже какво чувства една змия, нали разбирате? Докато не се научи да ни съобщава по някакъв начин заповедите си, на нас тя ни изглежда примирена с новото си тяло. Храни ме, чисти ми. Щом има на разположение огледало и някого, когато да хапе, когато е нервна, изглежда доволна. Все още се оглежда в огледалото. Не предполагах, че продължава да го прави. Ние имаме малко по-различни възгледи за влечугите, Ваше Величество, обясни Сади. Намираме ги за доста привлекателни същества и нашата кралица е една прекрасна змия, в края на краищата. Новата й кожа е чудесна и тя се гордее с нея. Той се обърна към Лелиапол и я поздрави. Леди Полгара. Поздрави я той. Сади. Отвърна тя с леко кимване. Може ли да ви предам сърдечните благодарности на правителството на нейно величество? Лелиапол повдигна любопитно едната си вежда. На правителството, ми леди, не на самата кралица. Вашата. Намеса да кажем, много опрости нещата в нашия дворец. Вече не се тревожим за прищевките на Салмисра и за странните й апетити. Управляваме с комитет и почти не ни се налага да се тровим помежду си. Не са се опитвали да ме отровят от месеци. Всичко е спокойно и цивилизовано в Стистор сега. Той отправи бърз поглед към Гарион. Позволете да ви поздравя за успеха, който сте постигнали с Негово Величество. Изглежда значително възмъжал. Беше още хлапе, когато се видяхме последния път. Какво става с Исус? Попита го Гарион,
като се направи, че не е чул последната забележка. Съди свира мене. Исус. О, все още си изкарва хляба като платен убиец, предполагам. Сигурно някой ден ще открием тялото му да плува по реката. Това е очакван край за хора като него. Откъм вратите в задната част на залата засвириха тръби. Гарион се изправи нервно и устата му внезапно пресъхна. Тежките врати се отвориха и две редици толнедрански легионери замаршироваха през залата. Металните пластини на гърдите им бяха излъскани и блестяха като огледала, а високите червеникави пера на шлемовете им се поклащаха докато маршируваха. Включването на легионерите в церемонията беше разгневило Бранд. Пазителят на Рива потъна в ледено мълчание, когато разбра, че Гарион е разрешил на посланик Валгон да осигури подходящ ескорт на принцеса Сенедра. Бранд не харесваше толнедранците и очакваше с нетърпение да види унижението на гордостта на империята, когато Сенедра влезе сама в огромната зала. Присъствието на легионерите провали това, разбира се. Разочарованието и неодобрението на Бранд бяха болезнено видими. Колкото и да искаше да не си разваля отношенията с Бранд, Гарион не можеше да си позволи да започне официалната си връзка с бъдещата си съпруга, като я унижи публично. Когато Сенедра влезе, ръката й лежеше спокойно върху тази на Валгон, беше същинска имперска принцеса. Гарион се захласна. Въпреки че хрониките на Волмимбре изискваха тя да се появи в сватбена рокля, Гарион не беше подготвен за чак такова имперско великолепие. Роклята й беше от златен и бял брокат, обшит с малки перлички, а шлейфът се влачеше по земята зад нея. Огнената й коса беше накъдрена и падаше на вълни по лявото й рамо като тъмно-червен водопад. Диадема от цветно злато прикрепеше късия вуал, който забулваше лицето и му придаваше странно меко сияние. Беше миниатюрна и перфектна, нереално изящна. Очите й блестяха като малки зелени ахати. Двамата с Валгон се движеха величествено между редиците на високите легионери с бляскави униформи. Когато стигнаха до предната част на залата, спряха. Бранд, сериозен и внушителен, взе жезъла си от Бралон, своя най-голям син, и удари силно три пъти по каменния пот. Нейно имперско величие се недра от империя Толнедра, обяви той с дълбок и силен глас. Ще я удостои ли ваше величество с аудиенция? Ще приема принцесата. Заяви Гарион и се изправи леко на трона си. Принцеса Сенедра може да си приближи до трона. Обяви Бранд. Независимо от това, че думите му бяха част от официалния ритуал, те бяха внимателно подбрани, за да стане ясно на всички, че принцесата на Толнедра се беше явила като молител. Очите на Сенедра бълваха огън и Гарион изстена вътрешно. Все пак мъничката принцеса се приближи към определеното място и се поклони величествено. В този жест нямаше никакво смирение. Принцесата може да говори, прогърмя гласът на Бранд. В един много кратък момент на раздразнение на Гарион му се прииска да го удуши. Сенедра се изправи с лице, студено като зимно море. Аз, Сенедра, дъщеря на Ранборун и 23-то римско и принцеса на империя Толнедра се явявам съгласно договора и закона пред негово величество Белгарион, крал на Рива, заяви тя. Така империя Толнедра още веднъж засвидетелства своето желание да изпълни задължението си, посочено в хрониките на Волмимбре. Нека останалите кралства видят готовността на Толнедра и да последват примера, като също изпълнят своите ангажименти. Заявявам пред тези свидетели, че съм неомъжена девица на подходяща възраст. Ще ме приеме ли ваше величество за своя съпруга? Отговорът на Гарион беше добре обмислен. Тихият вътрешен глас беше предложил начин за преодоляване на дългите години семейно разногласие. Той се изправи и каза. Аз, Белгарион, крал на Рива, приемам имперската принцеса Сенедра за своя съпруга и кралица. Заявявам освен това, че тя ще управлява заедно с мен Рива и всички останали земи, които бъдат присъединени към кралството. Изненадата, която премина през цялата зала, се чу ясно, а лицето на Бранд побеля. Погледът, който Сенедра отправи към Гарион, беше пълен с учудване, а остротата в очите й се смекчи. Ваше величество е много мил, отвърна тя с лек поклон. Част от напрежението беше изчезнало от гласа и тя погледна бързо в страни към разгневения Бранд. Имам ли вашето разрешение да се оттегля, ваше величество? Попита мило бъдещата кралица. Както предпочитате, ваше височество, отвърна Гарион и потъна пак в трона си. Потеше се усилено. Принцесата се поклони отново, а в очите й проблясваха палави пламъчета.
После се обърна и напусна залата, обградена от легионерите. Когато вратите се захлопнаха след нея, през тълпата премина гневен шепот. Думата нечувано беше най-често повтаряна. Това е нечувано, Ваше Величество, запротестира Бранд. Не съвсем, отвърна Гарион отбранително. Престолът на Арендия се поделя от крал Кородолин и кралица Майя Серана. Той погледна към Мандорален, който блестеше в снаряжението си, с тиха молба в очите. Негово Величество казва истината, милорд Бранд, заяви Мандорален. Уверявам ви, че нашето кралство не страда липсата на еднолично управление. Онова е Арендия, противопостави се Бранд. Това е Рива. Двете страни са напълно различни. Никоя лорнски владетел не е бил управляван от жена. Няма да ни навреди, ако се възползваме от евентуални предимства на ситуацията, допусна Родар. Ето например, моят кралица, тя има много по-значителна роля в управлението на Драсния, отколкото позволяват обичаите. С огромни усилия Бранд успя да се овладее. Разрешете да се оттегля, Ваше Величество, обърна се то към Гарион с все още побеляло от гняв лице. Както искаш, отвърна Гарион тихо. Нещата не се развиваха добре. Консерватизмът на Бранд се оказа един голям проблем, който не беше предвидил. Интересно решение, скъпи, каза му тихо Леля Пол, но не мислиш ли, че щеше да бъде добре да го обсъдиш с някого преди да го направиш обществено достояние? Няма ли това да помогне за заздравяване на отношенията ни с Толнедра? Много е възможно, призна тя. Не казвам, че е лоша идея, Гарион. Просто мисля, че щеше да е по-добре, ако ни беше уведомил предварително. На какво се смееш? Попита тя настоятелно. Белгарат, който се беше облегнал на трона и се превиваше от смях. Последователите на култа към мечката ще получат общ сърдечен удар, изкиска се той. Очите на Леля Пола се разшириха едва забележимо. О, Боже! Бях забравила за тях. Няма да им хареса много, нали? Заключи Гарион. Особено като се има предвид това, че се не драе Толнедранка. Мисля, че можеш да разчиташ на тяхното избухване, отвърна старият магиосник и продължи да се смее. През следващите дни сивите зали на цитаделата бяха изпълнени с багри, защото гъмжаха от официални гости и пратеници, които бъбреха и клюкарстваха. Богатите и разнообразни дарове, които бяха донесли за сватбата, заемаха няколко маси, подредени по край стените на огромната тронна зала. Гарион обаче не можеше да се разходи и да види тези дарове. Той прекарваше дните, затворен в една стая с съветниците си и с посланика на Толнедра и неговата свита, договаряха условията на брачния документ. Валгон се вкопчи в готовността на Гарион да наруши традициите и се стараеше да извлече максимална полза от това, а Бранд отчаяно се опитваше да включи клаузи и условия, които да ограничат властта на Сенедра. Докато двамата се препираха, Гарион се улови, че все по-често се заглежда през прозореца. Небето над Рива беше наситено синьо и вятърът гонеше пухкавите бели облачета. Мрачните зъбери на острова бяха докоснати от първите зелени цветове на пролетта. Вятърът довяваше през прозореца далечната песен на овчарка, която пееше на стадата си. Гласът й беше необработен, но омайваше, тя пееше без следа от кокетство, сякаш нямаше жива душа на разстояние от 100 мили наоколо. Гарион въздъхна със съжаление, когато последните звуци от песента замряха в далечината и насочи отново вниманието си към тягостните преговори. Вниманието му постоянно се раздвояваше в тези първи дни на пролетта. Тъй като не можеше лично да се заеме с търсенето на мъжа с откъснатото ъгълчина на металото, трябваше да разчита на Леодорин, а той пък не беше човек, на който може винаги да се разчита. Все пак издирването на евентуалния нападател беше разпалило ентусиазма на младия асторианец. Той обикаляше около цитаделата, хвърляше прикрити мрачни погледи наоколо и докладваше за липсата на резултат с таинствен шепот. Може би допусна грешка, като остави нещата в ръцете на Леодорин, но всъщност нямаше никакъв избор. Който и да е от останалите приятели на Гарион щеше да вдигне шум до небесата и всичко щеше да излезе наяве. Гарион не искаше това. Не беше готов да вземе каквото и да било решение относно нападателя, преди да разбере кой беше хвърлил камата по него и защо го беше направил. Възможно беше да са замесени и други хора. Само на Леодорин можеше да се разчита за пълно мълчание по въпроса. Но имаше и друг проблем. Леодорин умееше да превръща и най-простите неща в катастрофа и Гарион се притесняваше от това почти толкова,
колкото и от възможността друга къма да изскочи от сенките зад незащитения му гръб. Сред гостите, дошли за годежните церемонии, беше братовчетката на Сенедра, Ксера, която присъстваше като личен представител на кралица Ксанта. Макар и срамежлива в началото, дрядата скоро загуби резервираността си, когато се оказа център на вниманието на група запленени от нея млади благородници. Подарокът на кралица Ксанта за младоженците беше доста странен, помисли си Гарион. Увити в обикновени хартии, Ксера им подари два покълнали жълъда. Сенедра обаче изглеждаше възхитена. Тя настояваше да насъдят жълъдите веднага и се втурна към малката лединена градинка, граничеща с кралски покой. Много мило, каза Гарион колебливо, като стоеше и наблюдаваше как неговата принцеса е коленичила в мократа градинска леха и съсредоточено подготвя пръста, за да приеме подаръка на кралица Ксанта. Сенедра го изгледа. Не вярвам, че ваше величество разбира значимостта на подаръка, рече тя с онзи омразен официален тон, към който придържаше напоследък. Престани. Прекъсна я Гарион сърдито. Все пак си имам име и съм почти уверен, че не си го забравила. Ако ваше величество настоява, отвърна тя надменно. Мое величество настоява. Какво толкова специално има в тези жълъди? Тя го погледна почти състрадателно. Ти не можеш да разбереш. Ако си направите труда да ми обясните, сигурно все нещо ще схвана. Много добре, гласът ти звучеше дразнещо надменно. Единият жълът е от собственото ми дърво. Другият е от дървото на кралица Ксанта. Виждаш колко невъзможно глупав е, каза принцесата на братовчетка си. Той не е дряда, Сенедра, обясни Ксера спокойно. Очевидно. Ксера се обърна към Гарион. Всъщност, жълъдите не са от майка ми. Те са подарък от самите дървета. Защо не ми казахте това от самото начало? Попита настоятелно Гарион, като се обърна към Сенедра. Тя изсумтя и продължи да копае. Докато са още млади дръвчета, Сенедра ще ги увие едно в друго, поясни Ксера. Като пораснат, те ще се преплетат и ще се превърнат в едно дърво. За дрядите това е символ на брака. Двете дръвчета ще станат едно цяло, също като теб и Сенедра. Това ще видим по-късно, Сенедра изсумтя, ровейки в пръста. Гарион въздъхна. Надявам се тези дърветата да са търпеливи. Дърветата са много търпеливи, Гарион, отвърна Ксера. Тя направи жест, който Сенедра не можеше да види и Гарион я последва в другия край на градината. Тя наистина те обича, прошепна му Ксера. Не би си признала, разбира се, но те обича. Познавам я достатъчно добре, за да го забележа. Защо се държи така тогава? Не понася да я карат на сила да прави разни неща, това е всичко. Не съм аз този, който я насилва. Защо си го изкарва на мен? Можеш ли да се досетиш за някой друг, на когото да си го изкара? Гарион не беше се замислил за това. Напусна градината безшумно. Думите на Ксера му дадоха някаква надежда, че поне един от проблемите му може да бъде разрешен най-после. Сенедра щеше да се подсупи известно време, а после, след като го е накарала да страда достатъчно, щеше да отстъпи. Може би ако страдаше видимо повече, можеше да ускори малко нещата. Другите проблеми не се бяха променили съществено. Трябваше да поведе армията си срещу Калторак. Белгарад продължаваше да не дава признаци, че властта му е незасегната. А в цитаделата, доколкото знаеше, някой готвеше следващо покушение срещу краля. Гарион въздъхна и се върна в покоите си, където можеше да се безпокои тайно от всички. Малко по-късно получи съобщение, че Леля Паули иска да го види в нейния апартамент. Отиде веднага и я завари седнала до огъня да шие както обикновено. Белгарад, облечен в старите си износени дрехи, седеше в един от удобните дълбоки столове от другата страна на огнището, с вдигнати крака и халба бира в ръката. Искала си да ме видиш, Лелю Полу? Попита Гарион, като влезе. Да, скъпи, отвърна тя. Седни. Погледна го малко критично. Не прилича много на крал все още, нали, татко? Дай му време, Полу. Каза старият мъж. Вие двамата сте знаели от самото начало, така ли? Прекъсна ги рязко Гарион. Имам предвид, че сте знаели кой съм. Естествено, отговори Леля Полу по онзи типичен за нея вбесяващия начин. Ако сте искали да се държа като крал, е трябвало да ми кажете. Така щях да имам известно време да свикна с тази мисъл.
Веднъж вече обсъждахме това, отбеляза Белгарат. Много, много отдавна. Сигурен съм, че ако спреш и се замислиш, ще разбереш защо трябваше да го запазим в тайна. Може би, каза Гарион малко несигурно. Всичко стана толкова бързо. Не бях свикнал още да бъда магиосник, а сега трябва да бъда и крал. Това ме изкарва от равновесие. Можеш да се справиш, Гарион. Увери го Лейлапол. По-добре му дай амулета. Каза и Белгарат. Принцесата ще дойде скоро. Тък му се канех да го направя, татко, отговори тя. Какво е това? Попита Гарион. Принцесата има подарък за теб, каза Лейлапол. Пръстен. Това е един доста показен акт, но ти трябва да изглеждаш доволен. Не е ли редно аз да й дам нещо в замяна? Вече се погрижих за това, скъпи. Тя извади малка кадифена кутийка от масата до стола, на който седеше. Ти ще й дадеш това. Подаде кутийката на Гарион. В кутията лежеше сребърен амулет, по-малък от този на Гарион. Върху лицевата част, миниатюрно, но с всички детайли, беше изобразено онова огромно дърво, което се извисяваше самотно насред долината на Алдор. В клоните му беше преплетена корона. Гарион държеше амулета в дясната си ръка, като се опитваше да установи дали в него имаше същата сила, като тази, която знаеше, че има в неговия амулет. Имаше нещо, но сякаш не беше същото. Сякаш е по-различен от тези, които ние носим, заключи той. Така е, отговори Белгарат. Сенедра не е вълшебница, така че тя не би могла да го използва по същия начин като нас. Ти каза не съвсем. Значи в него има някаква сила все пак. Би могъл да й помогне да стигне до някои прозрения, отговори старецът, ако е достатъчно търпелива да се научи как да го използва. Какво точно имаш предвид, като използваш думата прозрение? Способност да вижда и чува неща, които по друг начин не би могла да види или чуе, уточни Белгарат. Има ли още нещо, което трябва да знам, преди да дойде Сенедра? Просто и кажи, че това е семейно бижу, предложи Лейлапол. Беше на сестра ми Белгаран. Трябва да го задържиш, Лейлапол, противопостави се Гарион. Мога да подаря нещо друго на принцесата. Не, скъпи. Белгаран иска тя да го притежава. Гарион намираше навика на Лейлапол да говори за хора, които отдавна са мъртви в сегашно време, за доста объркващ, така че не продължи темата. Чу се леко почукване на вратата. Влез, Сенедра, покани Лейлапол. Малката принцеса носеше твърде обикновена зелена рокля и изглеждаше малко унила. Ела до огъня. Каза и Лейлапол. Вечерите са все още хладни по това време на годината. Винаги ли е толкова студено и влажно в Рива? Попита Сенедра, докато се приближаваше към огнището. Намираме се доста на север от Толхонет, подчерта Гарион. Знам това. В гласа й имаше леко раздразнение. Винаги съм мислил, че според обичая младите започват да се заяждаш след сватбата, отбеляза Белгарат закачливо. Да не са се променили правилата. Това е само тренировка, Белгарат, отговори Сенедра дяволито. Само тренировка за по-късно. Възрастният мъж се усмихна. Когато искаш, можеш да бъдеш очарователно малко момиче, рече той. Сенедра се поклони с усмивка. После се обърна към Гарион. За толнедранското момиче е традиция е да подари на годеника си скъпоценен подарък. Подаде му голям пръстен, украсен с няколко бляскави камъка. Този пръстен е принадлежал на Ранхорп II Римско, най-великия от всички толнедрански императори. Може да ти помогне да бъдеш по-добър крал. Гарион въздъхна. За мен ще бъде чест да нося пръстена, отговори той толкова смирено колкото можеше, а аз бих желал ти да носиш това. Подаде кадифената кутийка. Била е на съпругата на Рива Желязната хватка, сестрата на Лейлапол. Сенедра взе кутията и я отвори. Защо го правиш, Гарион? Възкликна тя. Прекрасен е. Въртеше амулета в ръка, за да улови светлината от камината. Дървото изглежда толкова истинско, че почти можеш да помиришеш листата. Благодаря. Белгарат кимна скромно. Ти ли си го правил? Гласът на принцесата прозвуча слисано. Възрастният мъж кимна. Когато Полгара и Белгаран бяха деца, живеехме в долината. Нямаше много златари, така че трябваше да направя амулетите им сам. Алдор ми помогна за някои от по-фините детайли. Това е безценен подарък, Гарион.
Девойката Грейна и Гарион започна да се надява на щастливо бъдеще. Помогни ми да си го сложа, тя му подаде двата края на веришката, а с другата ръка отметна грамадата от тъмно-червена коса, която се спускаше по едното й рамо. Приемаш ли подаръка, Сенедра? Попита я Леля Пол, като придаде на въпроса специфично ударение. Разбира се, че го приемам. Без резерви и по твоя собствена свободна воля. Настоя Леля Пол с сериозни очи. Приемам подаръка, Леди Полугара, отговори Сенедра. Сложи ми го, Гарион. Закопчай го добре. Не искам да го изгубя. Не мисля, че трябва да се тревожиш за това, каза и Белгарат. Ръцете на Гарион потръпваха, докато държеше изящната закопчалка. Върховете на пръстите му изтръпнаха странно, когато двата края се съединиха с едва доловимо штракване. Хвани амулета в ръката си, Гарион, нареди Леля Пол. Сенедра повдигна брадичката си и Гарион взе медальона в дясната си длан. Тогава Леля Пол и Белгарат сключиха ръце около неговата. Енергията от ръцете им премина в талисмана на Сенедра. Сега ти си свързана с нас, Сенедра, каза тихо Леля Пол на принцесата, с връзка, която не може да бъде разрушена. Сенедра се вгледа в нея не разбира що, после очите й бавно се разшириха и едно ужасно подозрение започна да нараства в тях. Махни го, каза тя остро на Гарион. Не може да го направи, уведомия Белгарат, като седна и взе халбата си отново. Сенедра дърпаше веришката с двете си ръце. Само ще се отраскаш, скъпа, предупреди я нежно Леля Пол. Веришката няма да се скъса, не може да бъде срязана и няма да мине през главата ти. Не трябва никога да се притесняваш, че можеш да я загубиш. Ти го направи. Разбесня се принцесата срещу Гарион. Какво съм направил? Сложи ми тази робска верига. Не ти стига това, че трябва да ти се покланям, а сега ме окова из вериги. Не съм знаел, запротестира той. Лъжец. Развика се тя. После се обърна и побягна от стаята, като ридаеше неутешимо. Глава 15. Гарион беше в лошо настроение. Перспективата за още един ден, изпълнен с церемонии и досадни конференции му се струваше напълно непоносима. Стана рано, за да избяга от кралската спалня, преди да се появи прекалено учтивият секретар с неговия безкраен списък и да провали целия му ден. Гарион тайно ненавиждаше безобидния човек, въпреки че знаеше, че той просто си върши работата. Времето на краля трябва да бъде организирано и това беше задачата на секретаря. Всяка сутрин след закуска следваше почтителното почукване на вратата, секретарят влизаше, покланяше се и започваше да подрежда деня на младия крал минута по минута. Гарион беше абсолютно сигурен, че някъде, вероятно скрит и строго охраняван, стоеше списъкът, който съдържаше програмата за останалата част от живота му, включително и кралското му погребение. Този ден зората беше прекалено красива, за да мисли за разни досадни формалности и тежката конференция. Слънцето изгря иззад морето на ветровете, докосвайки с лъчи покритите с сняг скалисти върхове, като ги отцветяваше в розово, а утринните сенки в дълбоките долини зад града, в бледо синьо. От малката градинка зад прозореца на краля напираше уханието на пролетта. Гарион реши, че трябва да се измъкне поне за час. Облече бързо туниката, панталона и меките ривански ботуши, като внимателно подбираше по-обикновени дрехи, доколкото позволяваше кралският му гардероб. Спря за миг само за да препаше меча си и се измъкна от кралските покой. Мислеше да не взема стража със себе си, но благоразумието надделя. Търсенето на мъжа, който се опита да го убие в мрачния коридор беше в застой. Но двамата с Леодорин откриха, че връхните дрехи на всеки човек от Рива се нуждаеха от поправки. Сивото на метало се използваше не като официално облекло, а по-скоро като топла дреха. Много от наметалата бяха в окаяно състояние. Нещо повече, след като вече беше пролет, мъже щяха скоро да престанат да ги носят, единствената следа за самоличността на нападателя сигурно щеше да бъде заключен в някой шкаф. Гарион разсъждаваше върху това, докато вървеше замислен през тихите коридори на цитаделата, а двама облечени в ризници стражи го следваха на почтително разстояние. Нападателят, разсъждаваше той, вероятно не беше Гролим. Леля Пол имаше чудната способност да чете мислите на Гролимите и щеше да го предупреди. По всяка вероятност нападателят изобщо не беше чужденец, а острова имаше твърде малко чужденци, едва ли беше възможно някой от тях да се промъкне незабелязано в двореца.
Най-вероятно беше да е риванец, но пък защо един риванец ще иска да убие краля, който току-що се е завърнал след 13 вековно изгнание? Той въздъхна с недоумение и позволи на ума си да го отнесе към други мисли. Пожела си отново да е просто Гарьон. Желаеше го повече от всичко. Искаше му се да може да се събуди в някоя отдалечена крайпътна странноприемница и да поеме сам през сребърната светлина на зората към върха на следващия хълм, за да види какво се простира отвъд. Въздъхна отново. Сега беше известен човек и подобна свобода не му беше позволена. Беше абсолютно сигурен, че никога вече няма да може да остане сам с себе си. Мина край една отворена врата и чу познат глас. Греховете се промъкват в нашите умове в момента, когато позволим на мислите си да се отклонят, казваше Релк. Гарьон спря и даде знак на стражата да мълчи. Трябва ли всичко да е грях? Попита Тайба. Бяха почти непрекъснато заедно от момента, в който Релк спаси Тайба от мъчителна смърт в пещерата под Рак Ктхол. Гарьон беше уверен, че и двамата не осъзнаваха този факт. Нещо повече, той беше виждал страданието, изписано по лицето и на Тайба, и на Релк всеки път, когато бяха разделени. Нещо, което беше извън техния контрол, ги сближаваше. Светът е изпълнен с грехове, заяви Релк. Трябва постоянно да сме на щрек. Трябва ревностно да пазим чистотата си от всякакви форми на съблазен. Това е доста изморително. Тайба беше почти изумена. Мислех си, че искаш насоки. Обвини Релк. Ако си дошла да ми се подиграваш, ще си тръгна веднага. О, седни, Релк, каза тя. Няма да стигнем до никъде, ако продължаваш да се обиждаш от всичко, което казвам. Изобщо ли нямаш представа за значението на религията? Попита той след малко. Беше му любопитно да чуе нейния отговор. В робските колиби думата религия означаваше смърт. Означаваше, че ще ти извадят сърцето. Това е извращение на гролимите. Не си ли имала своя религия? Робите идваха от целия свят и се молеха на много богове, обикновено за смърт. Ами твоят народ? Кой е твоят бог? Бяха ми казали, че името му е Мара. Но ние не му се молим, не и след като ни изостави. Човек няма право да обвинява боговете, каза Релк строго. Задължение на човека е да величае бога си и да му се моли дори ако молитвите му остават нечути. А какви са задълженията на боговете към човека? Попита тя остро. Не е ли възможно един бог да е нехаен също като хората? Няма ли да решиш, че бог е безотговорен, ако позволява децата му да бъдат поробвани и избивани или дъщерите му да бъдат давани като награда на други роби, след като господарите са им се наситили, както стана с мен? Релк понечи да отговори на този болезнен въпрос. Мисля, че си водил твърде спокоен живот, Релк, прекъсна тя фанатика. Според мен имаш доста ограничена представа за човешкото страдание, за нещата, които хората могат да причинят на други хора, очевидно, с абсолютното разрешение на боговете. Трябвало е да сложиш край на живота си, каза той решително. Защо? За да избегнеш покварата. Ти наистина си наивен. Не сложих край на живота си, защото не бях готова да умра. Дори и в робските килии животът може да бъде сладък, Релк, а смъртта – горчива. Това, което ти наричаш поквара, е нещо незначително и не винаги е неприятно. Грешна жена. Ахна той. Прекалено много се тревожиш за това, Релк, посъветва го тя. Жестокостта е грях, липсата на състрадание е грях. А това малко нещо, за което ти говоря, не мисля, че е грях. Започвам да се притеснявам за теб. Възможно ли е този твой луд да не е чак толкова строг и непрощаващ, както ти вярваш? Наистина ли иска всички тези молитви, ритуали и раболепие? Или те са твоя начин да се скриеш от своя бог? Мислиш ли, че молитвите на висок глас и кланянето до земята ще му попречат да надникне в сърцето ти? Релк издаде сподавен стон. Ако нашите богове наистина ни обичат, биха искали животът ни да бъде изпълнен с радост. Продължи Тайба непреклонно. Но поради някаква причина ти мразиш радостта, може би защото се страхуваш от нея. Радостта не е грях, Релк, радостта е вид любов и аз мисля, че боговете я одобряват дори ако ти не си на същото мнение. Ти си безнадеждно покварена. Може би е така, призна тя неочаквано, но поне гледам живота в очите. Не се страхувам от него и не се опитвам да се скрия от него. Защо правиш това? Попита той настоятелно почти с трагичен глас.
Защо трябва непрекъснато да ме следваш и да ми се присмиваш? Не знам наистина, отговори тя почти объркана. Всъщност, не си чак толкова привлекателен. Откакто напуснах Меракктхол, видях дозина мъже, които ме впечатлиха много повече от теб. В началото знаех, че те ядосвам, защото се страхуваш от мен. Забавлявах се. Но напоследък е различно. Разбира се, в това няма никакъв смисъл, ти си такъв, какъвто си, аз съм такава, каквато съм, но поради някаква причина искам да бъда с теб. Кажи ми, Релк, и не се опитвай да ме излъжеш, наистина ли искаш да си отида и никога да не ме видиш отново? Последва дълга и болезнена тишина. Нека Луми прости, изпъшка накрая Релк. Сигурна съм, че ще ти прости, Релк, увери го тя нежно. Гарион продължи тихо по коридора и се отдалечи от отворената врата. Нещо, което не разбираше преди, изведнъж му стана много ясно. Ти правиш това, нали? Попита той тихо. Естествено, отговори сухият глас в ума му. Но защо с тези двамата? Защото е необходимо, Белгарион. Не правя нищо заради собствените си капризи. Всички ние сме принуждавани от необходимостта. Всъщност това, което става между Релк и Тайба, изобщо не те засяга. Гарион малко се засегна. Аз си мислех. Ами. Ти смяташ, че си ми единствената грижа, че си в центъра на Вселената? Разбира се, че не си. Има други неща, които са по-важни. Релк и Тайба са част от едно от тях. Твоето участие е странично. Те ще бъдат много нещастни, ако ги накараш на сила да са заедно, обвини го Гарион. Това няма ни най-малко значение. Важно е да са заедно. Мисля, че ти грешиш. Ще им трябва малко време да свикнат с това, но свикнат ли веднъж, и двамата ще бъдат много щастливи. Подчинението пред необходимостта носи своите награди в крайна сметка. Гарион се бори тази смисъл известно време, после се отказа. Собствените му проблеми нахлуха отново в съзнанието му. Неизбежно, както правеше всеки път, когато имаше проблеми, той отиде да потърси Леля Пол. Намери я да пие чай, седнала пред уютния огън в стаята й, загледана през прозореца в розовата слънчева светлина на утрото, която озаряваше снежните полета над града. Станал си рано, отбеляза тя, когато Гарион влезе. Исках да говоря с теб. Единственият начин да направя това, което искам, е да напусна стаята си, преди да се е появил мъжът с програмата за деня. Той се настани на един стол. Не ми оставят и минута свободно време. Сега ти си важна личност, скъпи. Не беше моя идея. Загледа се мрачно през прозореца. Дядо е добре вече, нали? Попита той изведнъж. Какво те кара да мислиш така? Ами, оня ден, когато дадохме амулетът на Сенедра, той не. Нещо като. По-голямата част дойде от теб, скъпи, уточни по-лугара. Почувствах нещо друго. Почувствал си мен. Беше доста деликатно и дори аз не съм сигурна, дали той се включи. Трябва да има някакъв начин да разберем. Има само един начин, Гарион. Той да направи нещо. Добре, нека да излезем някъде с него и да го накараме да опита, с нещо малко може би. А как ще му то обясним? Имаш предвид, че той не знае? Гарион седна рязко. Може и да знае, но се съмнявам. Не си му казала. Разбира се, че не съм. Ако изпита и най-малкото съмнение в способностите си, той ще загуби сили, а стане ли това веднъж, край. Не разбирам. Много е важно да си убеден, че ще стане. Ако не си напълно сигурен, няма да успееш. Ето защо не можем да му кажем. Гарион се замисли над това. Звучи ми логично, но не е ли опасно? Имам предвид, ако появи нещо спешно, а той се опита да се справи и изведнъж разбере, че не може. Ще трябва двамата с теб да се оправяме в такива случаи, скъпи. Изглежда изобщо не се притесняваш. Притеснението не помага много, Гарион. Вратата се отвори с трясък и кралица Лейла връхлетя в стаята с разрошена коса и изкривена над едното ухо корона. Няма да позволя това, по-лугара, заяви тя ядосано. Категорично няма да позволя. Трябва да говориш с него. О, извинете ме, ваше величество. Добави закръглената дребна кралица, като забеляза Гарион. Не ви видях. Направи грациозен реверанс. Ваше величество. Гарион стана бързо и се поклони на свой ред. С кого би желала да говоря, Лейла? Попита Лейла Пол. Санхек.
Той настоява бедният ми съпруг да стои до късно и да пие с него всяка вечер. Фулрах е толкова зле тази сутрин, че едва си вдигна главата от възглавницата. Този голям къвгаджия съсипва здравето му. Анхек харесва съпруга ти, Лейла. Това е неговият начин да покаже приятелството си. Не може ли да бъдат приятели, без да пият толкова много? Ще поговоря с него, скъпа, обеща Лейла Пол. Поуспокоена, кралица Лейла си тръгна, като се поклони на Гарион. Той се канеше да се върне към разговора за отпадналостта на Белград, когато домашната прислужница на Лейла Пол влезе да съобщи за Лейди Мерил. Съпругата на Барак влезе навъсена в стаята. Ваше Величество, поздрави тя Гарион съвсем официално. Той се надигна отново и се поклони учтиво в отговор. Това доста го изморяваше. Трябва да поговоря с теб, Пол Гара, заяви Мерил. Разбира се, отговори Лейла Пол. Ще ни извиниш ли, Гарион? Ще почакам в другата стая, предложи той. Прекоси стаята, стигна до вратата, но не я затвори плътно. Любопитството му отново надделя над добрите маниери. Всички ми се подиграват в лицето, избърбори Мерил, още преди той да напусне стаята. За какво става въпрос? Ами. Поколеба се Мерил, но после заговори решително. Не винаги сме били в добри отношения с съпруга ми, призна тя. Не беше тайна за никого, Мерил, каза и Лейла Пол дипломатично. В това е целият проблем, оплака се Мерил. Всички ми се присмиват с Кришно и очакват да стана същата като преди. В гласа й се прокрадна нотка на решителност. Е, няма да стане, заяви тя. Така че могат да се смеят, колкото си искат. Радвам се да го чуя, Мерил, отговори Лейла Пол. О, Пол Гара, каза Мерил с усмивка, която не можа да възпре. Той толкова прилича на голям рунтав мечок, но всъщност има много нежна душа. Защо не съм забелязала това по-рано? Толкова загубени години. Трябва да пораснеш, Мерил, каза и Лейла Пол. При някои хора е нужно повече време, това е всичко. След като Лейди Мерил си тръгна, Гарион се върна отново и погледна Лейла Пол насмешливо. Винаги ли е било така? Попита той. Искам да кажа, винаги ли идват при теб, когато имат проблеми? Случва се от време на време, отвърна тя. Хората изглежда смятат, че съм много мъдра. Обикновено те вече знаят какво трябва да направят, така че ги изслушвам, съгласявам се с тях и ги подкрепям, без да им вредя. Това ги прави щастливи. Всяка сутрин отделям известно време за тези посещения. Те знаят, че съм тук, ако почувстват нуждата да си поговорят с някого. Искаш ли малко чай? Той поклати глава. Не са ли ужасни всички тези проблеми на другите хора? Не е чак толкова тежко, Гарион, отговори тя. Обикновено проблемите им са малки, семейни. Приятно е дори да се занимаваш с неща, които не са чак толкова разтърсващи. Освен това нямам нищо против посетители, независимо от причините, заради които идват. Следващият посетител обаче беше кралица Ислена и нейният проблем беше по-сериозен. Когато прислужницата съобщи, че кралицата на Черек желая да говори лично с Лейди Полугара, Гарион се премести отново. Но както преди, любопитството му го застави да подслуша всичко през вратата на съседната стая. Опитах всичко, за което можах да се сетя, Полугара, заяви Ислена. Но Гродек не иска да ме остави на мира. Главният свещеник на Белар. Естествено, той знае всичко, потвърди Ислена. Всички му подчинени му докладват за необмислените ми постъпки. Той ме заплаши да каже на Анхек, ако се опитам да прекъсна връзката си с последователите на култа към мечката. Как съм могла да бъда толкова глупава? Той ме притиска. Колко необмислени са постъпките ти, Ислена. Отсъди строго Лейла Пол. Присъствах на някои от техните ритуали, призна Ислена, назначих няколко от членовете на култа в двореца. Подадох малко информация на Гродек. Кои ритуали, Ислена? Не на онези, Полугара, отвърна Ислена с развълнуван глас. Никога не бих прибягнала до такава низост. Значи всичко, което си направила, е да се присъединиш към няколко безобидни събирания, където хората се обличат мечи кожи и си пуснала няколко поклонника в двореца, където така или иначе, вече е имало дозина, ако не и повече, и си предала безобидна информация от кралския дворец. Безобидна беше, нали? Не съм предала държавни тайни, Полугара, ако това имаш предвид, каза твърдо кралицата.
Тогава Гродек няма никаква власт над теб, Ислена. Какво да правя, Полгара? Попита кралицата със страдалчески глас. Иди при Анхек. Кажи му всичко. Не мога. Трябва. Иначе Гродек ще те въвлече в нещо по-ужасно. Всъщност, ситуацията би могла да се обърне в полза на Анхек. Кажи ми доколко знаеш какво прави култът. Започнаха да създават монашески ордени сред селяните. Никога не са го правили преди, замисли се Леля Поло. Култът винаги е обхващал само аристокрацията и духовенството. Не съм съвсем сигурна, добави Ислена, но мисля, че се подготвят за нещо по-значимо, нещо като конфронтация. Ще кажа на баща си, отговори Леля Поло. Смятам, че той ще предприеме нещо. Докато култът беше забавление за духовенството и дребната аристокрация, не беше чак толкова важен, но надигането на селяните е съвсем друго нещо. Чух и някои други неща, продължи Ислена. Мисля, че се опитват да проникнат в разузнавателните служби на Родар. Ако успеят да поставят няколко души на подходящи места в Боктор, ще имат достъп до повечето държавни тайни на Запада. Разбирам, гласът на Леля Поло беше студен като лед. Веднъж чух Гродек да говори, каза Ислена с отвращение. Беше преди да открие, че не искам да имам нищо общо с него. Четеше предсказанията и знаците на небето и говореше за връщането на краля на Рива. Култът приема съвсем сериозно думите повелител на Запада. Искрено вярвам, че тяхната крайна цел е да въздигнат Белгарион до ранга император на целия Запад, Алория, Сендария, Арендия, Толнедра и Ниса. Повелител на Запада има съвсем друго значение, отбеляза Леля Поло. Знам, отвърна Ислена. Но Гродек иска да го изопачи, за да придобие този смисъл. Той е абсолютен фанатик и иска да смени вярата на всички хора от Запада, да ги подчини на Белар, дори с силата на оръжието, ако е необходимо. Този идиот, вбеси се Леля Поло. Той ще предизвика всеобща война, ако се опита да направи това, ще всее раздори сред боговете. Какво им става на алорните, че толкова много искат да се разширят на юг? Самите богове установиха тези граници. Мисля, че е време някой да стъпи здраво на врата на Гродек. Върви при Анхек веднага. Разкажи му всичко и му предай, че искам да поговорим. Предполагам, че баща ми също ще иска да обсъди нещата с него. Анхек ще ми се ядоса, Полгара, запъна се Ислена. Не мисля така, увери я Леля Пол. Вероятно ще ти бъде дори благодарен, като разбере, че си разкрила плана на Гродек. Нека да си мисли, че си се движила с Гродек, за да получиш повече информация. Това е съвсем уважителна причина и е нещо, което всяка предана съпруга би направила. Не бях помислила за това, и Ислена вече звучеше по-уверено. Това е смела постъпка, нали? Направо героична, отговори Леля Поло. Сега иди при Анхек. Ще отида, Полгара. Последваха бързи и решителни крачки, после вратата се затвори. Гарион, ела, гласът на Леля Поло беше твърд. Той отвори вратата. Ти слушаше. Не прозвуча като въпрос. Ами. Ще трябва да поговорим за това, каза тя. Но не му е времето сега. Иди да намериш дядо си и му кажи, че искам да го видя веднага. Не ме интересува какво прави. Доведи ми го. Но как да сме сигурни, че той може да направи нещо? Попита Гарион настоятелно. Искам да кажа, ако е загубил силата си. Има много видове сила, Гарион. Вълшебството е един тях. А сега иди и го доведи веднага. Добре, Лелю Пол. Гарион вече се беше запътил към вратата.